Стивън Кинг. Тъмната половина. Тази книга се посвещава на Шерли Зундерегер, която ми помагаше да си върша работата и на нейния съпруг Питър. Бележка на автора. Много съм задължен на покойния Ричард Бахман. Ричард Бахман е псевдоним на самия Стивън Кинг. Бел Прев. За това, че ми помагаше и ме вдъхновяваше. Тази книга нямаше да може да бъде написана без него. Съточка К. Пролог. Режи го, каза машин. Режи го докато съм тук, за да видя как го правиш, искам кръв да тече. Не ме карай да повтарям. Пътят на Машин Джордж Старк. Началото на живота на човека на истинския му живот не съвпада с момента на раждането. Истинският живот на Тат Боманд, едно малко момче родено и отрасло в квартала Риджуи на Бергенфилд, щата Нью Джерси, започна през 1960. През онази година, когато Тат Боманд навърши 11, му се случиха две неща. Едното щеше да определи насоката на живота му, докато другото почти стана причина за смъртта му. През януари Тат изпрати разказ за един конкурс, организиран от списание American Teenager. През юни той получи писмо от редакторите на списанието, които го уведомяваха, че му присъждат почетната награда в раздела Белетристика. В писмото се казваше, че журито би му дало втора награда, но във формуляра, попълнен от него, се посочвало, че едва след две години той ще стане истински американски тинейджер. Все пак, пишеха редакторите, неговият разказ «Извън дома на Марти» бе изключително зряла творба, за което го и поздравяваха. Две седмици по-късно пристигна с препоръчена поща грамота, изпратена от списанието. На грамотата името му бе написано с такива завъртени букви в староанглийски стил, че едва можеше да го прочете, а в долния и край имаше златен печат с символа на American Teenager. Релеф на очертаните фигури на късоподстригано момче и на момиче с коса на опашка, които танцуват джайв. Тат бе тихо и сериозно момче, което често се спъваше или изпускаше предмети. Майка му го взе в прегръдките си и почти го задуши от целувки. Баща му изобщо не се впечатли. Ако е толкова дяволски добър, защо не са му пратили пари? Израмжа той, потънал в креслото. Глен е все едно. Може би Ернест Хемингуей ще ме черпи една бира, когато ти успееш да го направиш на пух и прах. Майка му не каза нищо, но постави писмото и грамотата в рамка, за която плати от собствените си джобни пари. Окачи ги над леглото в стаята му. Когато идваха роднини или други познати на гости, тя ги водеше, за да им я покаже. Казваше им, че тат ще стане велик писател някой ден. Тя винаги бе чувствала, че той е предопределен да бъде велик и грамотата без само първото доказателство. Това караше тат да се чувства неловко, но той обичаше майка си твърде много, за да й се противопостави. Независимо от смущението, което изпитваше, тат реши, че майка му поне отчасти има право. Той не знаеше дали притежава дарбата на велик писател, но беше сигурен, че ще стане писател. Все едно какъв. Защо не? Пишеше добре. Важното бе, че му вървеше. Когато думите се лееха, му вървеше страшно. А и нямаше вечно да го лишават от паричната награда, поради някаква си формалност. Нямаше вечно да бъде на 11. Второто важно нещо, което се случи през същата година, започна през август. Тогава се появи главоболието. Първоначално не беше силно, но когато училището отвори вратите си през септември, леките, но постоянни пробождания в слепоочието и зад челото се бяха превърнали в чудовищно натрапчива, непоносима болка. Когато главоболието го нападаше, той не можеше да направи нищо друго, освен да се затвори в тъмната си стая, да легне и да чака смъртта. В края на месеца вече истински се надяваше, че ще умре. А в средата на октомври, когато болката стана нетърпима, той започна да се страхува, че дори смъртта няма да му донесе спасение. Настъпването на поредното ужасно главоболие се пречестваше от някаква слухова халюцинация. Звукът, който само той чуваше, му напомняше далечното писукане на хиляди врабчета. Понякога му се струваше, че вижда как тези малки птички се струпват по телеграфните жици и по покривите, както правят през пролета и есента. Майка му го заведе при доктор Стюарт. Доктор Стюарт огледа очните му да талмоскоп и поклати глава. След това дръпна завесите, изгаси лампата и каза на тат да гледа право към боядисаната в бяло стена на кабинета. Използвайки джобно фенерче, докторът нареди на тат да следи с поглед светлите кръгчета, които бързо пробягваха по стената. Това кара ли те да се чувстваш малко странно, синко? Тат поклати отрицателно глава. Не ти ли се завива свят? Да ти става лошо, все едно, че ще припаднеш. Тат отново поклати глава. А усещаш ли някаква миризма, като нагнили плодове или на запалени парцали? Не. А птиците? Чуваш ли птиците, докато гледаш движещите се светли кръгове? Не, каза тато задачен. Това са нерви, каза баща му по-късно, когато изпратиха тат в чакалнята. Хлапето е само едни нерви. Мисля, че е мигрена, каза доктор Стюарт. Рядко се среща в такава ранна възраст, но все пак се случва. А и той изглежда много. Напрегнат. Така е, каза Шейла Бумънт, и то не е без известна гордост. Е, може и да има лек за това някой ден. Но страхувам се, че за сега просто ще трябва да изтърпи. Да, нали, и ние наред с него, каза Глен Бумънт. Това обаче не бяха нерви, нито пък мигрена, нито пък даваше надежди, че ще му мине. Четири дни преди Хелоин, Шейла бумънд чувиковете на едно от децата, с които тат чакаше училищния автобус всеки ден. Тя погледна през кухненския прозорец и видя сина си да лежи на алеята за коли, разтърсван от гърчове. Сандвичите и плодовете, които носеше в чантата за обяд, се бяха разпилели върху горещия асфалт. Тя изтича навън, отпъди децата и се надвеси безпомощно над него страхувайки се да го докосне. Ако големият жълт автобус с мистер Рийд на волана бе закъснял съвсем малко, тат щеше да си умре там, на края на алеята. Мистер Рийд бе работил като лекар в Корея. Той наведе главата на тат назад и издърпа езика му преди да се е задушил. Тат бе откаран с линейка в окръжната болница в Бергинфилд. Когато пристигнаха, Хю Причард по една случайност се оказа в кабинета за спешни случаи. Там той и един негов приятел пиеха кафе и си разправяха небивали истории за успехите им в голфа. Хю Притчард бе най-добрият невролог в щата Нью Джерси. Притчард нареди да се направят рентгенови снимки. Разчете ги и ги показа на семейство Бумънт, като им обърна особено внимание на едно неясно петно, което бе оградил с жълт фломастер. Вижте тук, рече той. Какво е това? Откъде по дяволите ще знаем? Нали ти си доктора? Точно така, отвърна сухо Притчард. Жената каза, че той почти е сдал багажа. Искате да кажете, че е получил припадък? Да, така е. Обаче, ако имате предвид епилептичен припадък, то аз съм абсолютно сигурен, че в неговия случай не е това. Такъв сериозен припадък, какъвто е получил синът ви е признак на Грент Мал. А тат изобщо не реагира на теста на Литън. Всъщност, ако тат страдаше от епилепсия, едва ли щеше да ви е нужен лекар. За да ви го каже. Тогава той щеше да получава гърчове всеки път, когато се появят вълнообразни линии на телевизионния екран. Какво му е тогава? Попита плахошела. Притчард отново се върна към рентгеновите снимки, като ги нагласи срещу светлината. Значи, какво всъщност е това? Почука той с пръст, очертаното петно. Внезапният пристъп на главоболия, както и фактът, че никога преди това не е имал припадъци, ми подсказват, че вашият син има мозъчен тумор вероятно все още малък и, надявам се, доброкачествен. Глен Бумън се втренчи в доктора, а жена му се разхлипа в носната си кърпичка. Тя плачеше без да издаде нито звук. Този безмълвен плач бе резултат на навик, създаден през дългогодишния съпружески живот. И умручните удари на Глен бяха светкавични и причиняваха болка, но не оставяха следи. Така че след 12 години тиха скръп, тя едва ли би могла да извика, дори и да искаше. Това значи, че ще му режеш мозъка, Попита Глен с присъщата си деликатност и чувство за такт. Не бих се изразил точно така, мистер Бумънт, но смятам, че наистина се налага оперативна намеса с цел експлорация. Но ум си каза, че ако наистина има Бог и ако Той ни е създал по свой образ и подобие, то защо по дяволите? Има толкова хора като Глен Бумънт, които държат в свои ръце съдбата на много други. Смръщил чело и с наведена глава, Глен мълча известно време, потънал в размисъл. Накрая вдигна поглед и зададе въпроса, който го измъчваше най-много. Кажете ми истината, докторе. Колко ще ми струва? Операционната сестра го забеляза първа. Пронизителният и писък стресна всички в операционната, където през последните 15 минути единствените шумове идваха от бръмченето на обемистите реанимационни уреди, от стърженето на триона и от тихите разпореждания на доктор Притчард. Сестрата се запрепъва назад, блъсна една количка на която бяха изрядно подредени цял куп инструменти и я събори. Количката падна на покрития с плочки под стрясък, който бе последван от множество звънтящи звуци. Хилари, извика старшата сестра. В гласа ти имаше удивление и ужас. Тя до такава степен забрави къде се намираше, че пристъпи към Хилари, която вече тичеше към вратата с развята зелена престилка. Помнете къде се намирате, ако обичате, каза асистентът, доктор Албертсън и Ритна вглезе на старшата сестра. Да, докторе. Тя веднага се върна до операционната маса, без дори да погледне към вратата, която се отвори с трясък и Хилари напусна сцената на действието, надала вой като пожарникарска сирена. Веднага сложете инструментите в стерилизатора. По-бързо, рече Албертсън. Да, докторе. Тя започна да събира инструментите и макар че бе развълнувана и дишаше тежко, успяваше да се владее. Доктор Притчер сякаш не бе забелязал нищо. Цялото му внимание бе погълнато от отвора в черепа на тат бумант. Невероятно промърмори той. Просто невероятно. Това наистина е случай, който трябва да бъде описан в учебниците. Ако не го бях видял със собствените си очи, шумът от стерилизатора го извади от унеса и той погледна доктора Албертсън. Дай аспиратора, разпореди се той и отправи поглед към старшата сестра. Какво правиш ти за Бога? Решаваш кръстословици в Сънди Таймс размърдай се и донеси инструментите. Сестрата се приближи с чиста табла, на която бяха наредени инструментите. Дай аспиратора, Лестър. Веднага, каза Причард на Албертсън. А след това ще ти покажа нещо, което не си виждал никъде, дори по провинциалните панаири, където излагат разни грешки на природата. Албертсън придърпа в смокателната помпа, а сестрата отскочи в страни, за да му стори път, като умело задържа таблата с инструментите. Приятелю, Кажи ми колко точно е кръвното налягане. Обърна се Причард към анестезиолога. Ама, съвсем точно. Това е всичко, което искам от теб. 105 на 68, докторе. Съвсем стабилно е. Е, майка му твърди, че той е следващият Уилям Шекспир. Така, че трябва да го поддържаме стабилно. И смуквай кръвта, Лестър, не си играй. Алберт съм включи в смукателя и започна да почиства кръвта. Зад гърба му мониторите издаваха постоянен, монотонен, дори успокояващ шум. В следващия миг Албертсън едва си пое въздух. Почувства се така, сякаш бе получил силен и умручен удар под лъжичката. Над маската, зад очилата с рогови рамки, очите му се разшириха от любопитство. Какво е това? Мисля, че виждаш какво е, каза Причард. Просто ти трябва минутка, за да свикнеш с гледката. Чел съм за това, но никога не съм очаквал да го видя в действителност. Мозъкът на Тат Бумънд беше с цвят на раковина. Светлосив с лек оттенък на розово. На външната обвивка на мозъка имаше едно единствено, изпъкнало, деформирано, сляпо човешко око. Мозъкът на тат пулсираше леко. Окото пулсираше в такт с него. Изглеждаше сякаш се опитва да им намигне. Именно това бе накарало сестрата да побегне от операционната. Господи, какво е това? Попита Албертсън отново. Нищо не е, отвърна му Причард. На времето може да е било част от живо, дишещо същество. Но сега не е нищо друго, освен един проблем, с който ние можем да се справим. Разрешете да погледна доктор Причард, помоли доктор Лоринг, анестезиологът. Нормално ли е кръвното? Да. Ела тогава. Това е нещо, което ще има да разказваш на внуците си. Ела да видиш, само че по-бързо. Докато Лоринг разглеждаше, Причард се обърна към Албертсън. Подай триона. Искам да го отворим още малко. След това ще сундираме. Не знам дали ще успеем да изчистим всичко, но поне ще се опитаме. Лес Албертсън, който сега изпълняваше ролята на операционна сестра, подаде стерилизираната сонда в стегнатата в каучукова ръкавица ръка на доктор Причард. Та наникайки си мелодията от филма Бонанза, Причард работеше бързо, като само от време на време поглеждаше в изпъкналото огледало прикачено на края на сондата. Работеше само по усет. По-късно Албертсън разказваше, че никога през живота му не му се е случвало да присъства на толкова вълнуваща операция, извършена от лекар, който бе работил сякаш с затворени очи. Освен окото намериха част от нос, три нокътя и два зъба, един от зъбите имаше кухина. Окото продължи да пулсира и да се опитва да им намига до момента, в който доктор Притчард го проби и изряза си игловидния скалпел. Цялата операция, от сондирането до изрязването, отне само 27 минути. Пете отряза като сопнаха в тавичката до обръснатата глава на тат. Мисля, че всичко сме изчистили, каза Причард накрая. Несвойствената тъкан беше свързана с зачатъчни ганглии. Вярвам, че шансът е на наша страна и че сме успели да прекъснем всички нервни възли. Но, как е възможно, когато детето е все още живо? Искам да кажа, нали това е част от него самия? Попита Лоринко Дивен. Причард посочи тавичката. Намерихме едно око, няколко зъби и няколко нокът я в главата на това момче и ти мислиш, че те са част от него. Да си видял да му липсват нокти. Искаш ли да проверим? Но дори и раковите образования са просто част от пациента. Това не е рак, заобяснява Притчард търпеливо, а ръцете му не спираха да се движат. В много случаи, когато майката ражда едно дете в отробата и първоначално е имало близнаци. Това може би става в два на всеки 10 случая. А каква е съдбата на втория зародиш? По-силният поглъща по-слабия. Поглъща го. Искаш да кажеш, че го изяжда, възкликна Лоринг, съвсем пребледнял. Да не би да имаш предвид канибализъм и нотеро. Можеш да го наречеш както си искаш. Случва се доста често. Ако някога се развие ултразвуковият метод на изследване, за който толкова се говори по симпозиумите, може и да установим точно колко често се случва. Но независимо дали се случва често, това, което видяхме днес, е нещо изключително необичайно. Част от тялото на близнака на това момче не е била погълната и тази част се е оказала в неговия фронтален лоб. Можеше да бъде и в червата му, в далака, в гръбначния стълб или където и да било. От всички лекари само патолозите виждат такива неща, защото ги откриват при аутопсията. Наличието на несвойствена тъкан никога не е ставало причина за настъпването на смърт. Добре, а в нашия случай, попита Албертсън, нещо е накарало тази група от тъкани, която преди година е била съвсем микроскопична, да започне да нараства. Часовниковият механизъм на растежа на погълнатия близнак, който е трябвало да спре за винаги поне месец преди мисис Бумънт да роди, по някакъв начин се е задвижил отново. В това, което се е случило, няма нищо таинствено. Вътречерепното налягане само по себе си е достатъчно, за да причини главоболията и гърчовете, заради които докараха тат тук. Да, каза Лоринг тихо, но защо всъщност се е случило така? Притчарт поклати глава. Ако след 30 години практикувам нещо друго, освен голф, попитай ме тогава. Може и да знам отговора. Но това, което знам днес, е, че съм открил един много особен и рядък вид тумор. Доброкачествен тумор. И за да избегнем осложненията, мисля, че това е всичко, което трябва да знаят родителите. Не мога да си представя как ще кажа на бащата, че току-що съм направил аборт на 11 годишния му син. Лес, хайде да го затворим. Да, докторе. След кратък размисъл Причард се обърна към сестрата и любезно добави. Отбележете си, моля, че искам онази идиотка, която изхвърча от тук да бъде уволнена. Да, докторе. Тат Бумънт бе изписан от болницата 9 дни след операцията. Чувстваше отпадналост в лявата половина на тялото си в продължение на 6 месеца. Понякога, когато беше много уморен, му се привиждаха странни, не съвсем разбъркани, светли кръгове. Майка му купи на старо пишеща машина марка Ремингтън 32 като подарък за неговото оздравяване и светлите кръгове се появяваха най-често, когато седеше прегърбен над машината час преди лягане, търсейки най подходящата дума или опитвайки се да измисли какво ще се случи по-нататък в разказа, който пишеше. Но след време и това отмина. Онова зловещо. Нереално птичет свърчене и шумът от летенето на целия скадрони от връбчета повече не се появи след операцията. Той продължи да пише, да изгражда собствения си стил и 6 години след като започна истинският му живот. Тат за първи път продаде свой разказ и то на Американ Teenager. След това никога не се връщаше към миналото. Тат и родителите му знаеха, че малък доброкачествен тумор е бил отстранен от предната част на мозъка му през есента на 11-та му година. Когато се сещаше за операцията, а с годините това ставаше все по-рядко, Тат си мислеше само, че имал страхотен късмет, що ме оживял, а много хора, които претърпяваха мозъчни операции през онези дни, не можеха да се похвалят със същото. Част първа – смляно месо. С силните си, дълги пръсти машин изправяше кламерите бавно и внимателно. Дръж главата му, Джак, каза машин на мъжа, който стоеше зад холстет. Дръж здраво, ако обичаш. Холстет усети какви бяха намеренията на машин и започна да крещи, когато Джак Рейнджли хвана от двете страни главата му с голямата си ръка, за да не мърда. Писъците му прокънтяха в изоставения склад, а ехото ги повтори. Голямото пространство беше като естествен усилвател на звука, а Холстед сякаш бе оперен певец, който се разпява преди премиера. Върнах се, каза машин. Холстед стисна здраво клепачите си, но това не му помогна. Тънката стоманена жичка лесно премина през левия му клепач и проби окото. Чу се тихо пук, и потече лепкава течност, приличаща на желатин. Върнах се оттам, където са мъртвите, а ти, неблагодарно копеле такова, изглежда изобщо не се радваш да ме видиш. Пътуване до Вавилон, Джордж Старк. Първа глава. Хората говорят. Едно. Изданието на списание People от 23 май не се различаваше от обичайното. На корицата се мъдреше снимката на една рок-звезда. Поредната знаменитост поминала се през седмицата. Той се бе обесил в килията си, след като бил задържан, защото открили у него кокаин и разни други опияти. На страниците на списанието човек можеше да открие обичайния мишмаш. Девет неразкрити сексуални убийства в незаселената. Западна част на щата Небраска. Проповедник арестуван за разпространение на порнографски снимки на деца. Домакиня от Мериланд отгледала тиква, която напомня изображението на Исус Христос. Но само ако я гледаш с полузатворени очи в тъмна стая. Парализирано момиче, което тренира за колоездачния маратон в Нью Йорк. Развод в Холивуд. Женитба в светското общество на Нью Йорк. Борец, който се възстановява след инфаркт. Комедиант, който води дело за получаване на издръжка след развода си. Пишеше и за някакъв предприемач от Юта, който започнал да продава съвсем новичка кукла, наречена Мамио. Предполагаше се, че тя е въплъщение на любимата ви свекърва. В нея имаше вграден касетофон, който изстрелваше реплики от рода «В моя дом скъпа, когато синът ми растеше, никога не сервирах вечерята истинала, или брат ти никога не се държи с мен, сякаш имам лош дъх, когато му отида на гости за две седмици. Но най-големият номер бе, че за да накарате мамио да проговори, не бе нужно да дърпате конец на гърба й. Достатъчно бе да ритнете проклетата кукла колкото се може по-силно. Мамио е добре подплатена, което е гаранция, че няма да се щупи и няма да повреди мебелите или стените ви твърдеше гордият изобретател, мистер Гаспар Туилмот. Между другото в статията се споменаваше, че той на времето бил подведен под отговорност за неплащане на данъци, но обвинението било оттеглено. А на страница, 33-та на този забавен и информативен брой на най-забавното и информативно американско списание се намираше рубриката озаглавена био. Това заглавие бе в пълно съответствие с ефектния, съдържателен и хъплив език на списанието. People веднага се хващат за главното, каза тат Бомант на жена си Лис. Двамата седяха един до друг до кухненската маса и четяха заедно статията за втори път. Бил, ако не ти се чете Бил, преминаваш по-нататък към рубриката Нещастие. Там ще прочетеш за момичетата, които ги трепят като мухи в сърцето на Небраска. Като се замислиш, едва ли е смешно, каза Лис Бомант, след което се засмя, прикривайки с ръка устата си. Не е смешно, но наистина е странно. Каза тат и отново започна да разгръща списанието, като разсеяно разтриваше малък бял белек на челото си. Единствено на страниците, където печатаха статиите под рубриката Бил, списанието отделяше повече място за думи, отколкото за снимки. Съжаляваш ли за статията? Попита Лис. С едно охот тя се вслушваше във всеки звук от близнаците, но за сега те се държаха великолепно, спяха като агънца. Първо на първо това не е само моя работа, а наше общо дело. Нали знаеш? Един за всички и всички за един. Тат посочи снимката на втората страница от статията, на която Лис му подаваше чиния с орехови сладки. А тат седеше пред белия лист в пишещата машина. Не можеше да се каже какво бе напечатано на листа, ако там изобщо имаше нещо. И толкова по-добре, защото написаното сигурно щеше да бъде многословно и неразбираемо. Писането винаги му бе вървяло трудно не можеше да пише пред публика, още по-малко пред фотографа на списание People. На Джордж писането му се бе отдавало много по-лесно, а за тат то бе дяволски трудна работа. Лис не смееше да припари, когато той се опитваше, а понякога дори успяваше да пише. Тя и телеграма не би му донесла, камо ли пък сладки. Дано! На второ място. Тат гледаше снимката, на която Лис му подаваше сладките, а той бе вперил поглед в нея. Лицата и на двамата бяха разтеглени в широки усмивки. Тези усмивки изглеждаха съвсем не на място. Въпреки че бяха сърдечни хора, Тат и Лис не раздаваха щедро дори и такива обикновени неща, като усмивките. Тат си спомни времето, което бе прекарал като водач на групи в Апалачите в Мейн, в Нюхампшир и във Вермонт. В онези далечни дни си имаше любимец една миеща се мечка на име Джон Уесли Хардинг. Не беше се опитвал да опитоми Джон, но и без това мечката бе живяла в пълна хармония с него. В студените нощи Джон, старият мечок, Обичаше да си сръбва по малко, а когато пинеше повечко, се захилваше точно така. Какво на второ място? На второ място. Някак смешно е, че той, бившият претендент за наградата на Шенълбука Уард. На Престижна литературна награда. Бел прев и жена му се гледат ухилени. Като двойка пияни, миещи се мечки, помисли си Тат и се разсмя грамогласно. Тат, ще събудиш децата? Той се опита, но без особен успех да сдържи смеха си. На второ място приличаме на абсолютни идиоти, но Хич не ми пука, каза той, прегърна я силно и целуна извивката на шията й. В съседната стая Уенди и Уилям започнаха да плачат. Лис се опита да го погледне сукор, но нищо не се получи. Приятно и беше да чуе смеха му, може би защото не се смееше често. Според нея в смеха му имаше някакъв особен, дори екзотичен чар. Тад Бумънт бе от хората, които рядко се смеят с глас. Аз съм виновен каза тат, ще отида при тях. Ставайки той блъсна масата и почти я е преобърна. Беше нежен, но странно непохватен човек. Нещо, което му бе останало от детството. Лис успя да хване каната с цветя, която бе поставила в средата на масата, преди да се катурне и да се разбие на пода. Абе, тат, каза тя и също се разсмя. Той седна отново и нежно погали ръката й. Слушай, скъпа, нали нямаш нищо против? Не, отвърна тя помисли си за секунда да му каже, че изпитва безпокойство. Не защото изглеждаха малко глупаво, а защото е не знаеше точно защо. Просто нещо я притесняваше и толкова. Помисли си го, но не му го каза. Беше и много приятно да чуе смеха му. Тя хвана ръката му и я стисна. Не, каза му, нямам нищо против. Мисля, че е забавно. А ако послужи и за реклама на златното куче, когато най-после се захванеш сериозно с тая книга, то по-хубаво от това здраве. Тя стана и сложи ръце на раменете му, когато той понечи да я последва. Ти ще ги оправиш следващия път, каза тя. Сега искам да останеш на мястото си, докато премине подсъзнателното ти желание да счупиш каната ми. Добре, каза той и се усмихна. Обичам те, Лис. И аз те обичам. Лис отиде при близнаците, а Тат Бумънт отново запрелиства статията със своята биография. В статията за Тадеос Буман за снимка бе отделена едва една четвърт страница, за разлика от обичайната за тази рубрика цяла страница, но хващаше око, тъй като художественият оформител с вкус към необичайното бе оградил с черна рамка снимката с лис и тат на гробищата. Печатният текст под снимката беше в ярък контраст. На снимката тат държеше лопата, а лис – кирка. В единия край се виждаше ръчна количка, в която имаше още инструменти. На самия гроб бяха подредени букети цветя. Надписа на надгробната плоча се четеше съвсем ясно. Джордж Старк, 1975-1988, един не особено приятен тип. Фостър контраст с мястото и с действието. Скорошното погребение на едно момче, ако се съдеше по изписаните години. Двамата тъмними гробари бяха стиснали ръцете си над прясната пръст и се смееха весело. Това, разбира се, беше нагласена работа. Всичките снимки към статията с погребението, с сладките и стат, който се рее като самотен облак по една безлюдна пътека в гората на Лъдло, уж размишлявайки върху творческите си идеи, бяха нагласени. Лис купуваше пипъл от супермаркета от близо 5 години. И двамата се надсмиваха над списанието, но и двамата се редуваха да го прелистват по време на вечеря или дори в туалетната, ако нямаха подходяща книга под ръка. Тат бе мислил от време на време върху успеха на списанието. Чудеше се дали то бе така странно привлекателно поради своята преданост към ефтиния блясък на знаменитостите или поради начина на подреждане на материала. Големите черно-бели снимки, получерния шрифт и простите разказни изречения. Но никога и през умне му бе минавало, че снимките са режисирани. Фотографът бе жена на име Филис Майерс. Тя информира Тат и Лис, че е заснела поредица от снимки с плюшени мечета – облечени в детски дрешки и положени в малки ковчези за деца. Надяваше се да продаде тези снимки на известен нюйоркски издател, който да ги отпечата в книга. Едва на втория ден от работата им по снимките и интервюто Тато съзна, че тази жена всъщност опипва почвата дали той би се заел с написването на текста към снимките. Смърт и плюшени мечета, рече тя. Това ще е най-точният окончателен коментар за начина, по който се умира в Америка. А тат, какво ще кажеш? тъй като тази особа Майерс проявяваше толкова силен интерес към ужасите. Тат си помисли, че в това тя да поръча надгробен камък за Джордж Старк и да го донесе със себе си от Нью Йорк, нямаше нищо странно. Камъкът беше направен от пресован картон. Нямате нищо против да се ръкувате над гроба, нали? Попита ги тя със са самодоволна и подкупваща усмивка. Ще стане страхотна снимка. Тат видя очудване и лек ужас в очите на Лис. И двамата погледнаха с месеца от почуда и объркване към фалшивия надгробен камък, който бе донесен от Нью Йорк, седалището на People, в Касъл Рок, щата Мейн, летния дом на тат или с бумънт. Сега тат непрекъснато се връщаше към надписа Един не особено приятен тип. В общи линии историята, която с писание People разказваше на хората, следящи с притен дъх съдбата на знаменитостите, бе съвсем проста. Тат Бумънт бе писател ползващ се с добра репутация, чийто първи роман «Изненадващите танцори» бе предложен през 1972 г. за наградата National Book Award. Това имаше значение за литературните критици, но не и за хората, следящи с притеен дъх съдбата на знаменитостите. Те пет пари не даваха за тат, Бумънт, който бе публикувал под собственото си име още само една книга. Човекът, от когото те се интересуваха, изобщо не съществуваше. Тат бе написал под друго име един бестселър последван от още три изключително успешни романа. Това име бе Джордж Старк, Джери Харкави, единственият представител на Associated Press в Утервил, пръв разпространи истината за Джордж Старк. След като Рик Каули, посредникът на ТАТ, я бе съобщил на Лиз Букър от седмичника Publishers Weekly с позволението на ТАТ. Нито Харкави, нито Букър знаеха цялата истина, тъй като ТАТ бе абсолютно решен да не се споменава името на онова мазно говедо Фредерик Клоусън. Но въпреки това, Харкави и Букър осигуриха много по-широко разгласяване на историята, отколкото търговското списание на книгоиздателите и радиопредаванията на агенцията AP. Тат заяви пред Лис и Рик, че главното в тази история не бе Клоусън. Той бе просто един глупак, който ги бе принудил да извадят истината наяве. По време на първото интервю, Джери попита Тат, що за човек бе Джордж Старк. Джордж бе един не особено приятен тип. Му бе отвърнал Тат. Джери бе използвал тези думи като подзаглавие на статията си. Те бяха вдъхновили и Оная Майерс да поръча фалшивия надгробен камък със съответния надпис. Откачен свят, дяволски откачен свят. 2. Под снимката на Лис и Тат в едно от най-хубавите гробища на Касъл Рок бяха напечатани следните два реда с бели букви на черен фон. Скъпият покойник бе изключително близък с тези двама души. Защо тогава те се смеят? Защото животът е дяволски странно нещо и сумтя Тат Бумънт не само Лис изпитваше известна, неясна тревога след това ненадейно оповестяване на истината. Той също я изпитваше. И въпреки това не можеше да спре да се смее. Спираше за няколко секунди, а после отново избухваше в неудържим смях, когато погледът му попаднаше върху онази фраза «Един не особено приятен тип». Да спре смеха си бе все едно, да се опитва да запуши дубките в лошо построен бент. Щом запушише една дубка, откриваш, че се е появила друга. Тат подозираше, че този безпомощен смях не беше съвсем нормален. Приличаше на истерия. Знаеше, че комичното много рядко предизвиква подобни пристъпи на смях. Причината за тях обикновено бе в пълната противоположност на комичното. Може би именно от нея трябваше да се страхува. Страхуваш се от някаква скапа на статия в пипъл. Така ли мислиш? Ама че тъпо. Страхуваш се да не изпаднеш в неудобно положение, или да не би колегите ти от английската катедра да си помислят, че си загубил и малкото нещастен разум, който си имал, когато видят тези снимки. Не, нямаше защо да се страхува от колегите си, дори и от тези, които бяха в катедрата от времето на динозаврите. Най-накрая бе получил постоянна работа, а също и достатъчно пари, фанфарен звън, моля, за да може да живее и да пише, без да се налага да работи, ако, естествено, не му се работеше, в което не бе съвсем сигурен. Въобще не го вълнуваше бюрократичната и административна страна на университетския живот, но самото преподаване му беше приятно. Освен това, отдавна бе минало времето, когато се притесняваше от това, какво мислят колегите му за него. Беше го грижа, разбира се, какво мислят за него приятелите му, а в някои случаи приятелите му, както и тези на Лис, бяха същевременно и негови колеги. Но според тат, те щяха да си помислят, че цялата история, е някаква шега. Ако имаше нещо, от което трябваше да се страхува сега, то това бе. Стига, заповяда му онзи строг, суглас, който можеше да накара дори и най-недисциплинираните студенти да млъкнат и да пребледнеят. Веднага престани с тези глупости. Безполезно беше. Независимо какъв ефект имаше гласът му върху студентите, натат, той изобщо не можеше да му подейства. Той отново сведе поглед към снимката, но този път. Не обърна никакво внимание на собственото си лице и на това на жена си, разтеглени в глупави усмивки. Приличаха на деца, които участват в ритуално посвещаване. Джордж Старк, 1975-1988, един не особено приятен тип. Точно заради това изпитваше безпокойство. Заради надгробния камък. И заради това име, тези дати и преди всичко заради злобния надпис, който го бе накарал да избухне в смях. Но всъщност, това тат знаеше дълбоко в себе си и изобщо не беше смешен. Това име и надписа вече е все едно промърмори тат. И без това онова мръсно копеле е мъртво. Но тревогата оставаше. Когато Лис дойде, носейки на ръце току-що повитите и преоблечени близнаци, тат отново се беше навел над статията. «Дали съм го убил?» Тадеус Бумънт, който на времето бе смятан за един от най-обещаващите романисти и бе кандидат за наградата на Шенъл Букалорд през 1972 г. за романа си «Изненадващите танцьори, повтаря въпроса ми замислено. Изглежда малко очуден. Убийство. Писателят повтаря думата тихо, сякаш тя му идва на ум за първи път. А всъщност, убийството е едва ли не единственото нещо, за което мисли неговата тъмна половина, както сам Бумънт нарича Джордж Старк. Тат изтегля един молив от широката глинена чаша до старомодната пишеща машина марка Ремингтън 32 и започва да го гризе. Според Бумънт, Старк можел да пише само с молив и то от марката Берол Блек Бюти. Ако се съди по вида на около дозината моливи в чашата, гризането им му е навик. Не, казва той най-накрая, поставяйки молива обратно в чашата. Аз не го убих. Той вдига поглед и се усмихва. Бомънт е на 39, но когато се усмихва, така открито, може да го вземете за някой от неговите студенти. Джордж почина от естествена смърт. Бомънт твърди, че Джордж Старк е бил идея на жена му. Елизабет Стивенс Бомънт е красива, самоуверена блондинка. Тя обаче не счита, че заслугата е изцяло нейна. Това, което аз му предложих, бе да напише роман под друго име и да види какво ще стане. Тат имаше сериозни проблеми с писането и се нуждаеше от нещо, което да му даде начален тласък. Но всъщност, засмива се Лиз Джордж Старк, бе в него през цялото време. Тат просто трябваше да го измъкне от скривалището му. Според някои негови събратя по перо, проблемите на Тат далеч надхвърляли липсата на вдъхновение. Двама известни писатели, които не желаят имената им да бъдат споменавани, казват, че се безпокоили за душевното здраве на Тат през критичния му период от излизането на първата книга до написването на втората. Един от тях счита, че Бумът е бил на прага на самоубийството след публикуването на изненадващите танцори тъй като книгата спечели повече одобрението на критиката, отколкото пари. На въпроса мислил ли е някога за самоубийство, Бумънт поклаща глава и отвръща. Това е глупаво. Истинският ми проблем бе, че не можех да пиша, а не липсата на всеобщо одобрение на книгата ми. А за мъртвите писатели този проблем остава за вечни времена. През това време Лиз Бумънт не спирала да го агитира. Както казва Бумънт, да започне да издава под псевдоним. Тя казваше, че стига да исках, можех да се хвана здравата за работа. И да напиша това, което искам, без да се притеснявам, че критиците от Нью Йорк Таймс Бук Ревю надничат непрекъснато през рамото ми. Подхвърли, че мога да напиша някой уестърн или научно-фантастичен роман, пак даже и криминален роман. Тук Тад Бумън се усмихва широко. Мисля, че нарочно спомена криминалния роман на последно място, защото знаеше, че от известно време ме занимаваше мисълта за криминален роман, само че не знаех как да го подхвана. Идеята за псевдонима някак странно ме привличаше. Караше ме да се чувствам освободен, сякаш бях открил нещо като таен изход, ако разбирате какво искам да кажа. Но има и още нещо, което ми е трудно да обясня. Бумънт протяга ръка към прилежно подострените моливи и бързо я отдръпва. Обръща поглед към остъклената стена в кабинета си, откъдето се открива забележителна гледка към пролетната зеленина. Да пише под псевдоним, бе все едно да си представя, че мога да стана невидим, казва той колебливо. Колкото повече обмислях идеята, толкова повече ми се струваше, че така щях да. Пресъздам себе си отново. Той протяга ръка, замислен за нещо, и този път измъква един молив от чашата. Тато бърна страницата и погледна към близнаците във високите им столчета. Разноячните близнаци винаги се различават почти колкото двама братя или брат и сестра родени по-отделно. Уенди и Уилям обаче до толкова си приличаха, че малко оставаше да бъдат съвсем еднакви. Уилям се усмихна на тат зад биберона. Уенди също се усмихна на тат зад биберона. Едно малко зъбче красеше Уенди, нещо с което братчето и не можеше да се похвали. То бе прокарало, без никаква болка, просто бе пробило венеца без тя да издаде нито звук, така както перископът се показва над морската повърхност. Уенди вдигна пълничката си ръка, разтвори пръсти, показвайки чистата, розова длан, затвори пръсти и отново ги разтвори. Поздрав стил Уенди. Без изобщо да е видял това, Уилям също вдигна ръчичка, разтвори пръсти, затвори ги и пак ги разтвори. Поздрав стил Уилям. Тат тържествено вдигна ръка от масата и ги поздрави по същия начин. Близнаците се засмяха зад бибароните си. Тат отново погледна списанието. Е, e, пипъл, помисли си. Какво щяхме да правим без теб? Къде щяхме да бъдем? Тук е царството на звездите, приятелчета, журналистът бе извадил всички кирливи ризи на тат на показ, особено онези четири, мъчителни години, след като изненадващите танцори не бе удостоена с наградата. Но това можеше да се очаква, а и тат установи, че не бе особено разтревожен от това излагане на показ. Първо, защото нещата не бяха чак толкова страшни и второ, защото винаги бе смятал, че е по-лесно да живееш с истината, отколкото с лъжата или поне в крайна сметка, истината без за предпочитане. От тук естествено възникваше въпросът дали списание People и истината имаха нещо общо. Е, все едно, сега вече бе твърде късно за такива мисли. Тат помнеше само първото име на журналиста – Майк. Имената на авторите на статиите в People се изписваха след текста, освен ако авторът не беше някой граф, който клюкарства относно коронованите особи или някоя кинозвезда, която пише за своите себеподобни. Тат трябваше да прелисти четири страници, на две от които бяха разположени реклами, за да намери името му – Майк Доналдсън. Тат и Майк бяха останали да разговарят приятелски до късно през нощта. На въпроса на Тат дали някой изобщо се вълнува от факта, че е написал няколко романа под друго име, Майк му отговори така, че Тат дълго се смя. Проучванията показват, че повечето читатели имат изключително тесни носове. Трудно им е да бъркат в собствените си носове и за това гледат да бъркат в чуждите. Те всичките искат да научат за твоето приятелче Джордж. Той не ми е никакъв приятел. Бе му отвърнал тат, смейки се. Сега Тат се обърна към лис, която стоеше до печката. Справяш ли се скъпа? Имаш ли нужда от помощ? Не. Забърквам кашица за дечурлигата. Да Още ли не можеш да се наситиш на себе си? Още не, отвърна нескромно тат и пак се зачете в статията. Най-трудното бе да измисля името, продължава бумант, като гризе молива. А то беше важно. Знаех, че ще ми помогне. Знаех, че ще се преборя с това състояние на застой. Стига да имах самоличност, и то подходящата самоличност, която да се отличава от моето истинско аз. Как се е спрял на името Джордж Старк? Има един автор на криминални романи Доналд и Уест Лейк. Уест Лейк използва криминалния жанр, за да пише под истинското си име много забавни комедии за американските нрави и американския начин на живот. Но от началото на 60-те до към средата на 70-те той написва една поредица от романи под името Ричард Старк. Тези книги са много по-различни. В тях се разказва за един човек на име Паркър, който е професионален крадец. Той няма минало, няма и бъдеще, а в най-успешните книги няма никакви други интереси, освен да краде. Както и да е, след време Уестлейк престава да пише романи за Паркър. Защо ще трябва да питате него? Но аз не мога да забравя думите, които каза след като разкри кой стои зад псевдонима. Уестлейк пишел само в хубавите дни, а в лошите Старк вършил това вместо него. Това ми допадна, защото периода от 1973 до началото на 1975 година беше черен за мене. В най-добрите книги Паркър прилича по-скоро на машина за убиване, отколкото на човек. Паркър се разправя с останалите лоши хора, точно като робот, който е програмиран да върши едно и също. Давай парите, е почти единствената му реплика. Давай парите, искам парите. Това да ви напомня на някого. Журналистът кимва утвърдително. Бомънт има предвид Алексис Машин, главния герой на първия и на последния роман на Джордж Старк. Ако бях завършил пътят на Машин, така както я бях подхванал, щях да я завръв някое чекмедже за винаги, казва Бомънт. Издаването и щеше да е плагиатство. Но някъде след първата четвърт книгата сякаш намери свой собствен ритъм, и всичко си дойде на мястото. Репортерът пита дали Бумънт иска да каже, че след като е работил известно време върху книгата, Джордж Старк сякаш се е пробудил и е проговорил. Да, отвръща Бумънт. И така може да се каже. Тад вдигна глава и отново се засмя. Бебетата, които ли сега хранеше с пюре от грах, видяха усмивката му и също се засмяха. Доколкото си спомняше това, което всъщност каза на журналиста беше «Господи, колко мелодраматично!» Така както го каза, ми напомни съвсем на онази сцена във Франкенштейн, където пада гръм върху най-високата кула на замъка и чудовището умира от електрическия удар. Няма да успея да ги нахраня, ако не престанеш, отбеляза Лис. На върха на носа имаше пюре от грах и натад внезапно му се прииска да го целуне. Какво да престана? Като се усмихнеш и те се усмихват. Не можеш да нахраниш бебе, което се усмихва, тат. Извинявай, каза той смирено и намигна на близнаците. Изцапаните им в зелено устни се разтеглиха още по-широко в напълно еднакви усмивки. Тат сведе поглед и продължи да чете. Започнах да пише пътят на машин през онази нощ, когато измислих името. Тогава се случи и друго. Заредих лист хартия в пишещата машина, когато бях готов да започна. И веднага го извадих. Всичките си книги съм печатал, но Джордж Старк явно не си падаше по пишещите машини. Момчешката усмивка отново се появява на лицето му. Може би защото не е имало пишещи машини в онези каменни хотели, където той излежаваше присъдите си. Бомънт има предвид кратката биография на Джордж, която се печата на задните корици на книгите. В нея се казва, че авторът е на 39 години и че е излежавал присъди в три различни затвори по обвинение в Палеж за нападение с хладно оръжие и за опит за убийство. Но това, което пише на корицата, е само част от биографията му. Бомънт изважда и досието на автора, подготвено за издателство Даро Прес. В него е разказан в най-големи подробности, каквито само един писател би могъл да измисли живота на второто аз на Бумант. Всичко е записано там. От раждането му в Манчестър, Нюхампшир до последното му местожителство в Оксфорд, Мисисипи. Не е включено само погребението му преди 6 седмици в гробището Холмланд в Касъл Рок, штата Мейн. Намерих една стара тетрадка в чекмеджето на бюрото си, и използвах моливите. Тат посочва към чашата с моливите и остава малко очуден, когато открива един от тях в ръката си. Започнах да пиша и не усетих как мина времето до полунощ, когато дойде Лис и ме попита дали изобщо възнамерявам да си лягам. Бумънт също си спомня за онази нощ. Събудих се в 11.45 и видях, че тат не е в леглото. Помислих си, че пише, но не чух пишещата машина. Това ме изплаши малко, но изразът на лицето й подсказва, че едва ли е била малко изплашена. Когато слязох долу и го видях да драска бързо в онази тетрадчица, бях като ударена с мокър парцал. Носът му почти докосваше листа. Засмива се лис. А почувствала ли облегчение? Огромно облегчение, казва лис стих и отмерен тон. Прелистих назад тетрадката и видях, че бях написал 16 страници, без да съм задраскал нито една дума и бях превърнал почти цял молив в купчина с търгутини казва Бумънт и поглежда към чашата с моливите с такова изражение, което може да означава и тега скрита насмешка. Май ще трябва да изхвърля тези моливи сега, когато Джордж е вече мъртъв. Аз не ги използвам. Опитах, но нищо не се получи. Не мога да работя без пишещата си машина. Ръката ми отмалява и отказва да се подчинява. С Джордж това никога не се случваше. Той вдига поглед и ми намига загадъчно. Скъпа тат, погледна към жена си, която съсредоточено се опитваше да натъпче Уилям с последните остатъци от граховото пюре. Голяма част от пюрето се намираше на лигавника му. Какво? Погледни насам за минутка. Тя се обърна и тати намигна. Това стори ли ти се загадъчно? Не, скъпи. И аз така мисля. По-нататък историята се развива като някаква пародия на това, което спецовете наричат роман по думите на самия Бумант. Пътят на машин, бе публикувана през 1976 от неголямото издателство Даруин Прес, докато книгите на истинския бумънт се издаваха от Дютон. Романът постигна неочакван успех, като оглави списъците за бестселери от единия до другия бряг. Филмът по книгата също бе страхотен хит. Дълго време очаквах някой да разкрие, че Джордж и аз бяхме едно и също лице, казва Бумънт. Авторските права бяха на името на Джордж Старк, но литературният ми посредник знаеше истината. Както и жена му, те са разведени сега. Но тя е все още негов равноправен съдружник. Знаеха, разбира се, и висшите служители и финансовият директор на Дароин Прес. Той трябваше да знае, защото Джордж можеше да пише романите си на ръка, но срещаше затруднение при подписването на чековете. Данъчната служба също трябваше да бъде уведомена. Така че цяла година и половина лис и аз чакахме някой да се раздрънка. Но нищо не се случи. Мисля, че беше въпрос на късмет. А това доказва тезата, че точно когато очаквате някой да се раздрънка, всички си държат езика зад зъбите. Всички, които знаели, продължили да си траят и през следващите 10 години. През този период, мистър Старк, много по-плодовит писател от другата си половинка, написа още три романа. Никой от тях не постигна за успех на пътят на машин, но и трите романа се изкачиха главоломно в класациите за бестселъри. След дълга пауза на размисъл, Боманд започва да разказва защо решил да сложи край на доходната заблуда. Не бива да се забравят, че в края на крайщата Джордж Старк е една измислена личност. Аз дълго се забавлявах с него, пък и приятелчето печелеше добри пари. Наричах ги моите мръсни пари. Но самият факт, че можех да престана да преподавам и да изплатя цялата къща ми подейства страшно освобождаващо. Исках отново да започна да пише моите си книги, пък и Старк вече се изчерпваше. Нещата стоят съвсем просто. Аз разбирах това и жена ми също, и литературният ми посредник. Мисля си, че дори и редакторът на Джордж от Даруин Прес го разбираше. Ако не бях издал тайната, изкушението да напиша отново роман като Джордж Старк, скоро щеше да стане непреодолимо. Аз съм толкова чувствителен към преластителния звън на парите, колкото всички хора. Единственото разрешение бе да пробода сърцето на Старк и да свърша с това веднъж за винаги. С други думи, да дам гласност на истината. Точно така и направих всъщност, това правя в момента. Тат вдигна поглед от статията и тънка усмивка се появи на устните му. Изведнъж собственото му очудване от режисираните снимки в People му се стори лицемерно и превзето. Фотографите на списанието не бяха единствените, които подреждаха нещата така, както читателите очакваха или както би им се харесало на тях. Тат си помисли, че повечето от интервюираните правеха същото в по-голяма или по-малка степен. А и той самият бе успял да представи нещата по-умело от другите, защото все пак бе писател. А писателите са хора, на които им се плаща да измислят лъжи. Колкото по-големи са лъжите, толкова по-високо е заплащането. Старк вече се изчерпваше. Нещата стоят съвсем просто. Колко точно казано? Колко завладяващо! Каква та пащина! Лис? Хеме! Лис се опитваше да избърше Уенди, но на Уенди това не и се нравеше. Лис продължаваше опитите си с навлажнената кърпа, а Уенди непрекъснато извръщаше лице и бъбреше възмутено. Тат си помисли, че след време жена му сигурно ще успее, макар че можеше да се умори и да се откаже. Изглежда Уенди също допускаше тази възможност. Сбъркахме ли като излъгахме за Клоусън? Не сме излъгали, тат. Просто не споменахме името му. А и той си една отрепка, нали? Не е скъпи. Не е ли? Не, отвърнали спокойно. Сега бършеше Уилям. Той е един малък крипазоид. Крипазоид. Точно така. Крипазоид. Струва ми се, че за първи път чувам тази дума. Видях я на една видеокасета миналата седмица, когато отидох в магазина на ъгъла да взема нещо за гледане. Видях един филм на ужасите, наречен Крипазоиди. Помислих си, колко хубаво, че някой е направил филм за Фредерик Клоусън и за неговото семейство. Трябваше да ти кажа, но се сетих едва сега. Значи, според теб, всичко е както трябва. Абсолютно както трябва, каза тя и посочи с ръката, в която държеше кърпата, първо към тат и после към списанието. Тат, ти си получи своето. Пипъл си получиха своето. А Фредерик Клоусън остана с пръст в уста, точно както си заслужаваше. Благодаря. Няма защо, вдигна раменелис. Тат, много навътре взимаш нещата понякога. В това има ли нещо лошо? Да, в това е целият ти проблем. Ама, Уилям, тат, би ли ми помогнал малко? Тат затвори списанието, взе Уил и тръгна към детската стая след лис, която държеше Уенди. Пълничкото телце на бебето бе приятно затоплено и тежичко. Уил, обвил небрежно ръце около врата на тат, оглеждаше с ококорени очи всичко наоколо с обичайното си любопитство. Лис сложи Уенди на едната маса за смяна на пелени, а тат сложи Уил на другата. Смениха подгизналите пелени са сухи, като Лис се справи малко по-бързо от тат. Е, писаха за нас в Пипъл и с това всичко приключва, нали? Да, усмихна се Лис. Усмивката и не му се стори съвсем искрена, но той си спомни за своя пристъп на смях и реши да не пита повече понякога не беше съвсем сигурен в нещата. Тази неувереност беше нещо като психологически аналог на физическата му непохватност. В такива случаи започваше да досажда на Лис. Тя рядко му се сопваше. Но ако прекалеше, той виждаше умора в очите й. Какво му беше казала? Много навътре взимаш нещата, закопча безопасната игла, като придържаше с една ръка Уилям, който се въртеше насам-натам с явното намерение да се изтърколи от масата и да се пребие. Бере ра, -ра, ра възкликна Уилям. Да, съгласи се тат. Диви и... извика Уенди. И в това има смисъл. Поклати глава тат. Хубаво е, че е мъртъв, внезапно каза Лис. Тат вдигна глава, размисли за момент и кимна. Нямаше нужда да уточняват кого имаха предвид. И двамата знаеха. Да, не го харесвах особено. Много мило от твоя страна. Особено като се отнася за съпруга ти за малко да й каже тат. Но в думите й нямаше нищо странно, защото тя всъщност не говореше за него. Начинът на писане не беше единствената съществена разлика между него и Джордж Старк. Аз също, рече тат. Какво ще вечеряме? Втора глава. Думът се разпада. Едно. Същата нощ тат сънува кошмар. Събуди се почти разплакан и разтреперан като котре, оставено навън в буря. Джордж Старк се явяваше в съня му, но не като писател, а като агент по недвижими имоти. В съня Старк стоеше през цялото време зад гърба му, така че за тат той беше само един глас и една сянка. 2. В справката за автора, изготвена за издателството Даро Импрес, която тат бе написал преди да започне работа върху Оксфордски блуз. Втората грандиозна творба от Джордж Старк се споменаваше, че Старк кара. Пикап от 1967 година на компанията General Motors който се крепи само благодарение на Божията воля и на грунда обаче, в съня на Тат двамата пътуваха в едно мъртвешки черно торонадо. Тат разбра, че е сбъркал с пикапа. Точно тази катафалка с реактивен двигател беше за Старк. Задницата на колата бе издигната. Торонадото не беше кола за агент по недвижимите имоти. То по-скоро подхождаше на някой дулнопробен гангстер. Докато вървяха към някаква къща, която Старк, кой знае защо искаше да му покаже, Тат погледна през рамо към колата. Помисли си, че ще види Старк и страхът като студено острие прониза сърцето му. Но Старк се бе преместил зад другото му рамо така бързо и безшумно, че тат изобщо не бе го усетил. Единственото, което успя да види бе колата, приличаща на блестящ стоманен тарантул на слънцето. На издигнатата и задна броня имаше лепенка с надпис «Жестоко копеле». Отляво и отдясно на надписа имаше череп с пресечени кости. Къщата, към която го водеше Старк, бе всъщност дома на тат. Това не беше зимната къща в Ладлоу близо до университета, а лятната къща в Касъл Рок. Тя се намираше на северния залив на езерото Касъл и до тат достигаше тихото плискане на вълните. На малката полянка до алеята имаше надпис «Продава се». Хубава къща, нали? Прошепна зад гърба му Старк. Гласът му бе и дрезгав, и галещ, като езика на котарак. Това е моята къща. Отвърна тат. Грешиш. Собственикът на тази къща е мъртъв. Той обижена си, а след това и себе си. Натисна спусъка, трас фраз и готово. Имал си човека такива наклонности. Не беше нужно да го познаваш много добре, за да го разбереш. Може да се каже, че доста му личеше. Това смешно ли ти се струва? Щеше да го попита тат. Струваше му се много важно да покаже на Старк, че не се страхува от него. Важно бе, защото в действителност тат беше ужасен. Но преди да успее да произнесе думите една ръка с широка длан, по която не се виждаха никакви линии, се протегна над рамото му и раздрънка връзка ключове пред лицето му. А може би само му се стори, че няма линии, тъй като пръстите бяха свити и хвърляха сянка върху дланта. Но Старк не раздрънка ключовете. Иначе Тат щеше да се престраши и да проговори. Може би дори щеше да блъсне ръката му, за да покаже, че не се страхува от този ужасяващ човек, който упорито го следваше по петите но ръката вече насочваше ключовете право към тат и щеше да ги забие в лицето му, ако тат не ги сграбчи. Тат пъхна един от тях в ключалката на входната врата от гладко дъбово дърво с кръгла дръжка и смесингово чукче, което приличаше на малка птичка. Ключът се превъртя леко, което бе странно, защото това не бе обикновен ключ. Той бе прикачен с томанена жица към една връзка с шперцове, каквито носят кръците. Тат хвана дръжката и я завъртя. В този миг дървото на обкованата с метал, врата сякаш се сви и се разцепи след поредица от взривове като от малки бомбички. В новопоявилите се процепи между дъските проблесна светлина. Вдигнаха се облаци прах. Чу се изтракване и едно парче от металната украса падна с трясък на прага в краката на тат. Той пристъпи вътре. Не искаше да влиза. Искаше да остане на площадката и да обсъди нещата с Старк. Искаше дори да му се противопостави и да го попита защо подяволите прави това да влезе в къщата, бе за тат по-страшно дори от самия Старк. Но това бе сън и при това лош сън. А същността на лошите сънища според тат беше в това, че те не могат да бъдат контролирани. Усещането бе подобно на возенето на влакче в Луна парк. След като изкачи поредната стръмнина, то се спуска стремглаво надолу и се забива в някоя тухлена стена, където разбитата ти глава заприличва на размазана боболечка. Познатият коридор сега му се струваше непознат, почти враждебен защото липсваше едно алено червено килимче, което Лис се канеше да смени. И макар това да бе една съвсем незначителна подробност от съня му, по-късно Тат все се връщаше към нея, може би защото тя бе ужасяващо реална, ужасяваща и извън контекста на съня му. Как може да се търси сигурност в един живот, ако липсата на нещо толкова дребно, като едно килимче в коридора, е в състояние да те накара да изпиташ объркване, Тага и страх. Не му се нравеше ехото от собствените му стъпки по дъщения пот, защото то потвърждаваше думите на негодника, който вървеше по петите му, че къщата бе необитавана и в нея тегнаше само усещането за застинала пустота. Не му се нравеше и защото ехото предвещаваше загуба и ужасно нещастие. Искаше да се обърне и да избяга, но не можеше, защото Старк стоеше зад гърба му. Тат знаеше, че той държи изгаваемия браснач с седефена дръжка на Алексис Машин, същия, с който любовницата на Алексис бе изографисала лицето му в края на пътят на машин. Ако тат се обърнеше сега, Джордж Старк на свой реч щеше да си послужи с В къщата нямаше никой. Освен килимчето, мокета в хола също липсваше, но всички останали мебели си бяха на мястото. Имаше ваза с цветя на масичката от чамово дърво в края на коридора. Ако човек тръгнеше направо, влизаше в хола с високия таван и с остъклената стена, която гледаше към езерото, а ако завиеше надясно, се озоваваше в кухнята. Тат докосна вазата. Тя избухна и сред облак щипещ керамичен прах се разпадна на парчета. Застоялата вода се разля, а шесте разцъфнали градински рози повехнаха и посивяха още преди да цопнат в локвата от воняща вода. Тат докосна и масата. Дървото изпука и се разцепи на две, масата сякаш се свлече на голия дъжчен пот. Какво си сторил с къщата ми? Извика тат на мъжа зад гърба си, но без да се обръща а и без да се обръща знаеше, че Старк държи същия браснач, който Алексис Машин бе използвал за да смъква кожата на своите бизнес конкуренти, преди Нона Грифиц да си послужи с него върху собственото му лице, като го остави без едно око, избузи разрязани на бели и червени късове. Нищо, отвърна му Старк, а тат, и без да го вижда, усети присмеха в гласа му. Това, което става е твое дело, брато. Озоваха се в кухнята. Тат докосна печката и тя се разцепи на две с приглушен звън, като ръждясала камбана. Пружините на рълтаните изкочиха на всички страни, като чудати спираловидни шапки, понесени от вятъра. Непоносимо зловоние се надигна от тъмната дубка на разцепилата се печка. Като се взря, тат видя една пуйка. Месото се разлагаше и вонеше. Късове от него и черна течност се стичаха от корема на птицата. «У нас долу наричаме това смляно месо», отбеляза Старк. «Какво искаш да кажеш къде е това долу? Фенцвейл отвърна спокойно страк. Последната спирка на всички влакове. Той добави още нещо, но тат не го чу. Чантата на Лиз беше на пода и тат се препъна в нея. Хвана се за масата, за да не падне, а тя се разпадна на трески и стърготини. Блестящ пирон изхвърча в единия ъгъл и падна с остър металически звук. Стига, извика тат. Искам да се събудя. Мразя да чупя неща. Ти винаги си бил най-непохватният, брато, каза Старк. Сякаш тат бе имал много братя и сестри и всичките грациозни като газели. Не съм такъв, отвърна му тат с треперещ глас, който приличаше на скимтене. Не съм непохватен и не чупя неща. Когато внимавам, всичко е както трябва. Да, толкова по-зле тогава, че престана да внимаваш, рече Старк с такъв невинен тон, сякаш само констатираше един факт. Озоваха се в коридора към задния вход. Тук беше Лис седеше си изкривени навън крака въгъла до вратата, която водеше към бараката за дърва. Единия и чехъл беше паднал. Носеше найлонови погащи и имаше бримка. Главата й беше наведена напред, така че тъмно русата й коса прикриваше лицето й. Тат не искаше да го види. Така както преди малко нямаше нужда да вижда браснача или острата като браснач усмивка на Старк, така и сега, без да вижда лицето й, Тат знаеше, че тя не спи, нито е в безсъзнание мъртва беше. Запали лампата, за да можеш да виждаш по-добре, каза Старк с все същия весел, непринуден глас. Ръката му се появи над рамото на Тат и посочи към фенерите, които Тат сам беше инсталирал. Бяха на електричество, но изглеждаха съвсем като истински два ветроопорни фенера, поставени на дървена ос, които се включваха чрез реостат на стената. Не искам да гледам, искаше гласът му да звучи твърдо и самоуверено. Но всичко това бе започнало да му действа на нервите. Думите излизаха накъсано, сякаш всеки момент щеше да се разсиви. А това, което каза, нямаше никакво значение, защото вече протягаше ръка към кръглия реостат на стената. Когато го докосна, сини електрически искри бликнаха на струи. Струите бяха така гъсти, сякаш не светлина. А крем се стичаше между пръстите му. Кръглото бежово копче на ръстата по черня, изхвъркна от стената и прелетя през стаята като миниатюрна летяща чиния. Щупи малкия прозорец в другия край и се изгуби в дневната светлина, която бе добила зеленика в оттенък като потъмняла от времето мед. Електрическите фенери блеснаха с неестествено силна светлина и дървената ос започна да се върти, а варигата да се усуква. В стаята затанцуваха лудешки сенки. Шишетата на фенерите се разбиха и тат бе посипан със стъкла. Без да мисли, той скочи и сграбчи жена си, за да я измъкне преди да се скъса варигата и дървената ос да се строполи върху нея. Това желание да я спаси бе толкова силно и инстинктивно, че засенчи всичко друго, дори и факта, че бе мъртва. Ако Старк изтръгнаше Empire State Building из основите и й го стовареше отгоре и, това вече беше без значение. Поне за нея беше без значение. Промуши ръцете си под мишниците й и обхвана гърба й. Тялото й се свлече и главата й се отпусна назад кожата на лицето и започна да се пука като порцелана на крехка ваза. Мътните й очи внезапно експлодираха. Противна зелена течност, отвратително топла, опръска лицето му. Устата й висна отворена и зъбите й се изсипаха като бял водопад. Тато сети как удряха бузите и челото му. Езикът й се откъсна и падна в скута му като кърваво парче змийско месо. Тат започна да крещи, но само на сън, а не в действителност и слава Богу, защото иначе много щеше да изплаши лис. Не съм си разчистил сметките с тебе, копеле, рече Джордж Старк зад гърба му. Гласът му беше тих и студен като касал лейк през ноември. В него вече не се усещаше усмивката. Помни това. Не се опитвай да си играеш с мен, защото когато си имаш работа с мен. Три. Тат се събуди внезапно. Лицето му бе мокро. Възглавницата, която конвулсивно бе притискал, също беше мокра от пот, а може би и от сълзи. Трябва да знаеш, че си играеш с дявола. Довърши фразата тат, притиснал лице във възглавницата. Лежеше, треперейки, със свити до гърдите колене. Тат, промълви ли с някъде из дълбините на съня си? Децата добре ли са? Добре са, успя да й отговори. Аз нищо. Спи. Добре всичко. Тя каза още нещо, но той не го чу, както не успя да чуе какво му каза Старк, след като му обясни, че къщата в Касъл Роки е Енцвейл, последната спирка на всички влакове. Тат лежеше на влажния от пот и бавно отпускаше възглавницата. Потри лице с ръка и зачака съня да избледнее, а треската да отмине. Сънят го напускаше очудващо бавно. Поне не беше събудил лис. Взираше се в тъмнината, без да мисли, без да се опитва да разгадае съня, само в очакване той да изчезне. След цяла вечност Оенди се събуди в съседната стая и започна да плаче, за да изменят пелените. Уилям естествено се събуди само след няколко мига, решавайки, че и неговите пелени трябва да бъдат сменени, макар че тат ги намери съвсем сухи. Лис се събуди веднага и вървейки като Сумнамбул отиде в детската стая. Татия последва разсънен и за първи път благодарен, че близнаците имаха нужда от грижи през нощта. Поне през тази нощ. Той оправи Уилям, Алис Уенди, без да разговарят. Когато се върнаха в леглото, тат с облегчение усети, че може отново да заспи. Мислеше, че се е простил с пането за тази нощ. Когато се събуди от кошмара, пред очите му беше разлагащата се плътна лис и той си беше помислил, че никога вече няма да заспи. До сутринта ще изчезне, както всички сънища, това беше последната му мисъл преди да заспи, но когато се събуди на следващата сутрин, си спомняше и най-дребните подробности от съня. Въпреки че единствено спомена за изгубеното и самотно ехо от стъпките му бе запазил пълната си емоционална сила. Сънят му не избледнява с времето, както всички сънища. Този сън той запази в себе си сякаш без помен за нещо наистина преживяно. Ключът, гладката длан, сухият, равен глас на Джордж Старк, който му казва, че не си е разчистил сметките с него и, че когато си имаш работа с такова жестоко копеле като него, все едно си имаш работа с дявола. Трета глава. Гробовен блус. Едно. Шефът на тричленната бригада за поддръжка на зелените площи в Касъл Рок се казваше Стивън Холт, но всички в градчето го наричаха гробаря. Хиляди малки градчета в Нова Англия са дали същия прякор на хората, които поддържат древните площи. Като повечето от тях, Холт отговаряше за извършването на изключително много работа, още повече при такава малобройна бригада. Градът имаше две игрища. Едното до железопътния мост между Касъл Рок и Харло, а другото в Касълвю. Имаше древна площ и на централния площад, която трябваше да се засява през пролета да се подстригва през лятото и да се почиства от листа през есента. Да не говорим за дърветата, които трябваше да се кастрят, а понякога и отсичат за поддръжката на естрадата и на пейките пред нея. Градът имаше и два парка. Единият на Касъл Стрим, близо до старата дъскорезница, а другият при Касъл Фолс, където от незапомнени времена бяха заченати изброимо много деца на любовта. Той можеше да отговаря за всичко това, и да си остане с името Стивън Холт до смъртта си. Но в Касъл Рок имаше три гробища и неговата бригада отговаряше и за тях. Насаждането на клиентите е най-малката работа, свързана с поддържането на едно гробище. Трябва да се съди, да се чисти с гребло, да се затревява. Трябва да се поддържа чистота. Трябва да се изхвърлят увехналите цветя и избледнелите знаменца след големите празници. Купища от буклуци оставаха след деня на загиналите във войните, последния понеделник от месец май. Белпрев. 4 юли, националния празник на САЩ, Белпрев, денят на майката, втората неделя от месец май. Белпрев и денят на бащата, третата неделя от месец юни. Белпрев също създаваха много работа. От време на време трябваше да се почистват и непристойните надписи, които хлапетата драскаха по надгробните плочи. Затова градчето, естествено, не го беше грижа. Единствено работата на Холт по насаждането на клиенти му безпечелила прякора. Майка му го беше кръстила Стиван, но го наричаха гробаря Холт от деня през 1964, когато се захвана с тази работа. Така щяха да го наричат до смъртта му, дори и да сменеше междувременно работата си, което едва ли щеше да направи на 61. В 7 часа сутринта на 1 юни. Един светъл ден в края на пролета, гробаря спря пикапа пред гробището Холмланд и слезе, за да отвори желязната порта. Тя имаше ключалка, но я използваха само два пъти годишно в нощта на абитуриентския бал и в деня на Хелун. След като отвори портата, той подкара колата бавно под централната алея. Тази сутрин беше тръгнал на разузнаване. Носеше бележник, за да отбелязва всички места в гробището, които се нуждаеха от работа в срок от началото на юни до края на третата седмица от месеца. Като свършише с Холмланд, щеше да отида до гробището Грейс в другия края на града, а после и до гробището Стакпул на кръстовището на пътя за Стакпул и градското шосе номер 3. Още същия следобед, той и бригадата му щяха да започнат работа. Сигурно нямаше да имат много да вършат, защото най-тежката работа бяха приключили още в края на април. Това време гробарят наричаше голямото пролетно чистене. През тези две седмици на голямото чистене, всяка пролет той работеше по 10 часа дневно заедно с Дейв Филипс и Дик Братфорд, завеждащ отдела за държавно имущество в Общинския съвет. Прочистваха запушените канали, запълваха с пръст браздите, които пролетните потоци бяха издълбали, изправяха над гробните камъни и паметници, наклонили се от издигането на почвата. През пролета имаше хиляди, големи и малки задачи. Когато се прибереше вечер, гробаря едвам държеше очите си отворени, докато успееше да си приготви вечеря и да изпие една бира, преди да се хвърли в леглото. Пролетното чистене винаги приключваше в един определен ден деня, в който той почувстваше, че болката в кръста ще го убие. Юнската работа не бе толкова тежка, но беше изключително важна. В края на месеца пристигаха летовниците на обичайните тумби, а заедно с тях и бившите жители на града с децата си, които се бяха преместили в по-топли или по-богати краища, но все още притежаваха собственост в града. За гробаря тези хора бяха истински досадници. Те бяха в състояние да вдигнат страхотна олелия. Ако беше отчупено едно от веслата на водното колело в дъскорезницата или ако надгробната плоча на Чичо им Реджиналт случайно бе полегнала на една страна. Е, все пак идва зимата. Помисли си, той. Тази мисъл го успокояваше през всеки сезон, дори и през този, когато зимата беше само един далечен мираж. Хоумланд беше най-голямото и най-красиво гробище. Централната алея беше широка почти колкото шосе. Пресичаха я четири по-тесни алеи от равно подстригана трева, широки колкото разстоянието между два коловоза. Гробарят продължи по централната алея, пресече първата и втората пътека и когато достигна до третата натисна спирачките. «Ех, мама му стара!» – извика той. Загаси колата и слезе. Тръгна надолу по пътеката към една дупка в земята на около 50 фута, вдясно от централната алея. Около дупката имаше кафяви буци и разпръснати купчинки пръст, като шрапнели от избухнала граната. Проклети хлъпети, той застана до дупката и сложи едрите си, мазолести ръце на кръста. Каква свинщина? Вече няколко пъти му се беше налагало да почиства с бригадата, когато разни хлапаци се напиваха и решаваха да разкопаят нечий гроб посред нощ. Това обикновено им служеше за ритуално посвещаване. Вероятно бяха група глупави пубари, възбудени от луната които се забавляваха по този начин. А доколкото гробаря Холт знаеше, до сега никой от тях не беше изравял ковчег или, пази Боже, някой от мъртвите клиенти. Колкото и пияни да бяха, те обикновено издълбаваха дупка дълбока 2-3 фута, после играта им омръзваше и си тръгваха. И макар копаенето на дубки и сместните гробища да бе грозна работа. Освен за хора като гробаря, които бяха упълномощени и на които им се плащаше за да заравят клиентите. Поразиите, които вършеха обикновено не бяха големи. Обикновено, този случай, обаче, беше необикновен. Дупката имаше неясни очертания. Изобщо не приличаше на гроб с правоъгълна форма и добре оформени ягли. Беше по-дълбока от тези, които изкопаваха пияните и пубарите, но не беше изкопана равномерно. Накрая беше заострена и имаше конусовидна форма. Когато осъзнана какво всъщност прилича дупката, гробаря усети, как го пролазват студени тръпки по гърба. Защото дубката приличаше на гроб, в който някой е бил заровен жив, след време е дошъл на себе си и сам, с голи ръце, се е изровил от земята. О, я стига! промърмори той. Това е дяволска шега. Проклети хлапети, трябва да беше шега. Тук нямаше ковчег, нито преобърната плоча. И в това нямаше нищо чудно, защото тук изобщо не беше погребвано тяло. Той знаеше това и без да сверява с подробната карта на гробището, закачена на стената в бараката с инструментите. Това беше част от шесте парцела, собственост на най-важния член на градската управа – Данфорд Бъстър Кийтън. А само два от тези парцели бяха заети от клиенти. Там лежаха бащата и чичото на Кийтън. Но те бяха вдясно, а надгробните им плочи стояха изправени и непокътнати. Гробаря помнеше този парцел много добре и поради друга причина. Точно тук поставиха фалшивия надгробен камък, онези от Нью-Йорк, които писаха за тат Бумънт. Бумънт и жена му имаха лятна на къща тук на Касъл Лейк. Дейв Филипс се грижеше за двора на къщата. А гробарят му беше помагал миналата есен да насмолят пътя към къщата, преди да паднат листата и да се отвори много работа. А тази пролет Бумънт го бе попитал смутено, дали може един фотограф да постави надгробен камък в гробището за една нагласена снимка. Както сам се беше изразил, ако не си съгласен, само кажи – беше му казал Бумънт, по-смутен от всякога. И без това не е важно. Давайте, му бе отвърнал учтиво Гробаря. Списание Пипъл значи. Тат кимна. Гледай ти. Ама това наистина е нещо. Човек от нашия град в списание Пипъл. Ще трябва да си го купя тоя брой. Не съм сигурен, че аз самият ще си го купя, каза му Бумънт. Благодаря, мистер Холт. Гробаря харесваше Бумънт, макар че беше писател. Гробаря бе стигнал само до девети клас и едва след два опита бе успял да вземе осми. А и не всеки в града го наричаше мистър. На уния от списанието сигурно им се иска да те снимат чисто гол с единия крак в някой изкопан гроб, а Бумън се разсмя грамогласно, което му се случваше рядко. Да, май, точно това би им се искало, каза той и тупна гробаря по рамото. Фотографът се оказа жена от типа, който гробаря наричаше висококласна курва от големия град. В този случай големият град беше Нью Йорк. Тя ходеше така, сякаш някой и бе вкарал по едно вратено отпред и отзад и го въртеше с бясна скорост. Бе наела едно комби от летището в Портланд и така го бе натъпкала с фотографска апаратура, че беше цяло чудо как бе останало място за нея и за асистента й. Ако колата се окажеше препълнена и тя трябваше да избира между асистента и фотоапаратите, гробаря беше сигурен, че щеше да разкара оня педераст от Нью-Йорк и щеше да му се наложи да пътува на стоп до летището. Бумънтови, които дойдоха със собствената си кола и паркираха зад комбито, изглеждаха едновременно смутени и развеселени от жената. Те явно идваха при висококласната курва по собствена воля. Гробаря допусна, че се забавляваха достатъчно и това надделяваше над смущението им. И все пак се намеси, пренебрегвайки презрителния поглед на фотографката. Всичко наред ли е, мистър Бумънт? Боже мой, не! Но се надявам, че ще се оправи отвърна той и му смигна. Гробаря на свой ред му отговори с намигване. След като му стана ясно, че бомънтови възнамеряваха да се оставят в ръцете й, гробаря се настани да гледа. И той, като всеки друг, можеше да оцени едно безплатно шоу. Жената бе донесла на бутан сред останалия и багаж, голям фалшив камък. Той беше объл, старомоден и приличаше повече на тези от комиксите на Чарлз Адамс, отколкото на истинските камъни, които гробаря бе поставил напоследък. Тя се засуети около него, карайки асистента и да го намества отново и отново. Гробаря се намеси веднъж, за да попита дали може да им бъде от помощ, но тя му отвърна сонзи противен. Нью-Йоркски тон. Не е благодаря. Гробаря се оттегли. Най-накрая всичко стана така, както тя го искаше. Нареди на асистента да нагласи осветлението. Това отне още около половин час. През цялото това време Бумънт стоеше и гледаше, като само от време на време потриваше малкия, Бял белек на чилото си по онзи странен, свойствен за него начин. Очите му особено бяха впечатлили гробаря. Човекът си прави своите си снимки, помисли си той. И сигурно са по-хубави от нейните, а отгоре на това, и ще траят по-дълго. Сега и взима мярката, за да я опише в някоя книга някой ден, а тя хич няма и да се познае. Най-сетне жената бе готова да направи няколко снимки. Накара бумънтови да си стиснат ръцете над гроба поне 10 пъти, а онзи ден беше доста студеничек. Заповядваше им точно като на своя писклив и превзет асистент. С дразнещ и лаящ глас тя им заповядваше да повтарят и потретят снимките, защото светлината не била както трябва, или лицата им били излезли на криво, или защото тя бе станала тая сутрин с задника нагоре. Гробаря все очакваше мистър Боманд, който, както се говореше, не беше от най-търпеливите да избухне, но мистър Боманд, а и жена му явно по-скоро се забавляваха, Отколкото да се дразнят. Те просто изпълняваха всичко, което висококласната курва от големия Нью Йорк им заповядаше да направят, макар че денят беше студен. Гробаря си помисли, че ако беше на тяхно място, нямаше дълго да изтърпи дамата. Най-много 15 секунди. Точно тук, на мястото на тази глупава дупка, бяха поставили фалшивия надгробен камък. Ако му бяха нужни допълнителни доказателства за това, още можеха да се видят кръглите следи в земята, които бяха останали от токчетата на фотографката. Личеше си, че е от Нью Йорк. Само една мадама от Нью Йорк може да се появи с високи токчета през дъждовния сезон и да марширува и с някакво гробище, правейки снимки. Ако и това не е, мислите му се прекъснаха и отново го обхвана това усещане за студ. Докато оглеждаше избледнелите следи от високите токчета на фотографката, Погледът му случайно попадна върху други, по-пресни следи. Две стъпки. Това стъпки ли са? Разбира се, че не са. От качалките, които са изкопали гроба, са хвърлили пръста малко по-надалече. Това е всичко. Но това не бе всичко и гробаря добре го разбираше. Преди да се приближи до първата купчинка пръст върху зелената трева, той вече бе видял отпечатък от обувка в пръста до самата дупка. Значи има следи от обувки. И какво от това? Да не мислиш, че който е копал, се е носил из въздуха с лопата, като Карлсон, който живее на покрива. Има хора на този свят, които лесно се самозалъгват, но гробаря не беше от тях. Този неравен, насмешлив, вътрешен глас не можеше да заличи това, което виждаше с очите си. Той бе преследвал и ловил диви животни цял живот, и този знак му бе съвсем ясен. А му се искаше да не е така. Тук, в купчината пръст до гроба, имаше не само отпечатък от стъпка, но и друга кръгла следа голяма колкото супена чиния. Тази падинка беше вляво от стъпката. От двете страни на стъпката и падинката имаше бръзди в пръста. Те явно бяха следи от пръсти, които са се плъзнали, преди да успеят да се вкопчат здраво в пръста. След първата стъпка той видя следа от още една, по-нататък. В тревата се виждаше част от трета. Следата се беше образувала върху парче пръст, отлепило се от подметката на обувка. Пръста е била влажна и затова отпечатъкът се бе запазил Както и при другите три или четири, които бе забелязал първоначално. Ако не беше дошъл толкова дяволски рано сутринта, когато тревата е още влажна, слънцето щеше да е изсушило пръста и тя щеше да се е разпаднала на малки частички, които нямаше да му направят никакво впечатление. Да беше дошъл по-късно, да беше отишъл първо до гробището Грейс, както бе възнамерявал, когато тръгна от къщи. Но не бе станало така и толкова. Следите от стъпки се губеха на около 4 метра от гроба от дупката в земята. Гробаря обаче подозираше, че в росната трева се виждаха още отпечатъците и си помисли, че ще трябва да провери, макар да не му се искаше особено. За сега насочи поглед отново към най-ясните следи в малката купчинка пръст до дупката. Бръзди оставени от пръсти, кръгла следа пред тях и отпечатък от стъпка до кръглата следа. Какво значеше тази група от фигури? Гробаря едва си зададе въпроса, когато отговорът изникна в съзнанието му, като онази тайнствена дума в шоуто на стария Гручо Маркс да заложиш живота си. Видя всичко така ясно, сякаш е бил тук, когато се беше случило. Прииска му се повече да няма нищо общо с тази работа. Всичко това беше прекалено зловещо. Гледа и значи, седи си човек в една новоизкопана дубка в земята. Да, ама как е попаднал там? Кой е изкопал дубката? Той или някой друг? А защо корените изглеждаха разкъсани и извити сякаш някой бе разравял пръста с голи ръце, а не я бе разрязвал с лопата? Да остави въпросите, да ги остави на страна. По-добре беше да не мисли за тях. Ще се ограничи до това, че някакъв човек стои в дупка, която е твърде дълбока, за да може да излезе от нея по друг начин, освен със скок. Какво прави той? Поставя длани върху най-близката купчина пръст и се повдига на ръце. В това няма нищо трудно, ако човекът не е дете, а възрастен мъж. Гробаря погледна към ясните и добре очертани стъпки и си помисли. Ако е било дете, значи има дяволски големи крака. Това е поне 44-ти номер, значи изваждаш ръцете си и се повдигаш. През това време ръцете ти се плъзгат по неслегналата се пръст и затова впиваш пръсти, оставяйки тези къси бръзди. Вече си извън дупката. Поставяш едното си коляно на земята. И така се образува кръглата следа. Стъпваш до коляното с другия крак, за да уравновесиш тежеста си. Ставаш и тръгваш. Просто като фасул. Значи някой се е изровил от собствения си гроб и отпрашил. Така ли? Може би е огладнял, докато си е лежал там долу и е решил да се отбие в закосвалнята на Нан, за да изяде един сандвич с сирене и да изпие една бира. По дяволите, това не е гроб, а някаква шибана дубка в земята. Изрече той на глас и подскочи стреснат, когато едно връбче изпиюка. Да, това бе просто една дупка в земята и нищо друго. Нали сам беше казал така? Да, ама защо не се виждаха никакви следи от лопата? Защо имаше стъпки, които се отдалечаваха от дупката, а нямаше следи, които да водят към нея, или такива около самата дупка? Както се получава, когато човек копае и от време на време сам стъпва в пръста, която е изкопал, зачуди се какво да прави. Един бог знаеше. Помисли си, че формално погледнато бе извършено престъпление. Но престъпникът не можеше да бъде обвинен в обир на гроб, тъй като в парцелът, който бе разкопан, изобщо не е било заравено тяло. Най-лошата дума, която можеше да се употреби в случая, бе вандалщина. Ако към това можеше да се добави още нещо, гробаря не искаше той да е този, който ще го направи. Най-добре, може би, щеше да бъде да запълни дупката, да постави обратно буците пръст с трева, които бяха останали непокътнати. Да постави още прясна трева, където трябваше, и да забрави за цялата работа. В крайна сметка, никой не е бил погребван тук, каза си той за трети път. В съзнанието му проблесна за миг, спомена за онзи дъждовен ден. Боже мой, та онзи надгробен камък изглеждаше съвсем като истински. Докато хилавият асистент го разнасяше насам-натам, ясно се виждаше, че е фалшив, но когато го нагласиха с изкуствените цветя отпред, можеше да се закълне, че е истински и че там наистина има някой. Чувстваше се така, сякаш по ръцете му са полазили мравки. Айде стига вече, каза си строго, и когато връбчето се обади отново, гробаря се зарадва на не особено приятния, но съвсем истински и съвсем обикновен звук. Върви си писукай, майка, рече той, и отида до последния отпечатък от стъпка. Както и очакваше, по-нататък в тревата се виждаха и други следи. Те бяха на голямо разстояние, една от друга. Както ги гледаше, гробаря си помисли, че човекът надали е бягал, но явно беше, че не си е губил времето. На 40 ярда той забеляза още нещо, което показваше откъде е минал. Там беше преобърната голяма кошница с цветя. Въпреки, че не се виждаха следи чак до там, кошницата явно се бе озовала на пътя на човека. Онзи е можел да я заобиколи, но не го е направил. Просто я беше ритнал и продължил по пътя си. Според гробаря Холт, с хора, които вършиха такива работи човек, не трябваше да си има вземане-даване освен ако не му се налагаше. Онзи е прекусил гробището по диагонал, вървейки към ниската стена, която отделяше гробището от главния път. Явно е бил човек, който е имал работа за вършене. Макар гробаря да нямаше богато въображение, точно както и не умееше да се самозалъгва. А тези неща са свързани. Той видя за миг мъжа, наистина го видя, един едър мъжага с големи крака крачи в тъмнината през тихото убежище на мъртвите. Стъпва уверено и твърдо с големите си крака, рита кошницата с цветята, която му се изпречва на пътя, е и така в движение. Той не беше от страхливите. Не, по никой начин не беше от страхливите. Защото ако имаше живи същества в гробището, а някои хора вярваха в това, то те щяха да се страхуват от него. А той си вървеше, крачеше и Бог да е на помощ на онзи мъж или жена, който се изпречеше на пътя му. Птичката пак се обади. Гробаря подскочи. Забрави това, приятелче. Промълви той на себе си отново. Просто запълни шибаната дупка и хич не го мисли. Той наистина я запълни и възнамеряваше да забрави всичко. Но късно същия следобед, Дик Братфорд го откри в гробището на шосето за Стакпул и му съобщи новината, че Хомър Гамаш е бил намерен рано сутринта на шосе номер 35 на една миля от Холмланд. Цял ден градчето горяло в треска от предположения и слухове. Тогава, без особено желание, гробаря Холт отиде да разговаря с шерифа Панкбурн. Той не знаеше дали дупката и следите имаха нещо общо с убийството на Хомър Гамаш, но реши, че е най-добре да каже това, което знае, и да остави да намерят отговора тези, на които им плащаха за това. Четвърта глава – Смърт в малкия град. Едно. Касъл Рок бе град с лошка смет. Поне така беше през последните години потвърждение на старата пословица, че нещастието никога не идва само, доста злини бяха сполетели Касъл Рок през последните 7 или 10 години. Нещата, които се случиха, бяха толкова ужасни, че за тях писаха дори големите национални вестници. Джордж Банърман беше риф по това време. Големия Джордж, както нежно го наричаха, нямаше да може да разследва случая с Хомър Гамаш. Той бе преживял първото нещастие. Поредица от изнасилвания, и удушвания, извършени от един от собствените му подчинени. Две години по-късно той самият умря от охапванията на едно бясно куче на градския път номер 3. Но това не бяха просто охапвания. Кучето буквално го бе разкъсало на парчета. Тези два случая бяха изключително странни, ала такъв е и животът. Той е странен и тежък, а често придружен от лошка смет. Новият шериф още не се беше установил в града по време на споменатите събития. Алан Панкборн беше шериф от 8 години, но бе решил, че ще се нарича новият шериф поне до 2000 година, в случай, че, както казваше на жена си, му издигаха кандидатурата и го преизбираха на този пост до тогава. До 1980 година той бе работил в контрола на автотранспорта в един малък, но разрастващ се град в северната част на щата Нью Йорк. Недалеч от Сиракюс, сега, докато гледаше премазаното тяло на Хомар Гамаш в канавката до шосе номер 35, внезапно му се прииска да не се беше местил. Явно злините не бяха свършили със смърта на големия Джордж Банърман. Я, стига, ти не би искал да бъдеш никъде другаде на тая земя. Не казвай, че искаш това, защото тогава лошият късмет наистина ще те съпътства навсякъде. Този град е едно чудесно място за Ани и за момчетата, а и за тебе също. Тогава що не престанеш с тези мисли? Добър съвет. Панкборн бе открил, че умът му винаги даваше много добри съвети на нервната му система, но тя никога не ги следваше. Нервите му се съгласяваха. Да, господине, съвсем вярно е това, което казвате. Обаче пак си оставаха опънати до скъсване. И все пак трябваше да му се случи нещо подобно, нали? Откакто беше шериф, бе събрал остатъците на около 40 трупа от градските шосета, бе разтървал безброй избивания, бе се сблъскал с може би над 100 случая на малтретиране на жени и деца. А колко бяха случаите, за които не беше съобщено в полицията, но в този живот нищо не се губи. Що се отнася до убийствата, той бе имал необичайно лека служба. И то в град, който до неотдавна се славеше със свой собствен масов убиец. По негово време се бяха случили само 4 убийства, като само един от извършителите. Джоро Дуей избяга след като пръсна черепа на жена си. Тъй като Панкборн до някъде познаваше убитата дама, той изпита почти съжаление, когато получи телекс от полицията в Кингстън, Роуд Айланд, че са задържали Родуей. Второто бе непредомишлено убийство при автомобилна катастрофа. А останалите два случая бяха съвсем ясни. Това бяха убийства със средна степен на жестокост, едното извършено с нож, а другото – с умруци. Последното убийство бе в резултат на побой над съпружеска половинка, който бе отишъл твърде далеч. Отличаваше го само една подробност съпругата бе пребила до смърт мъртво мъртвопияния си съпруг, като с последния фатален удар му го бе върнала тъпкано за 20-те години тормоз. Когато я задържаха, по тялото й още имаше синини след последния и побой. Панкборн изобщо не се възпротиви, когато съдията я осъди само на 6 месеца затвор и още на 6 години под гаранция. Съдията Пендър трябваше да й даде някаква присъда, защото щеше да е неразумно да й връчи медала. Който тя всъщност заслужаваше. Пангборн бе установил, че в живота убийството в Малкия град рядко прилича на описанията в романите на Агата Кристи, където седем души поред мушкват лошия, стар полковник Сторпинг Гойтер в къщата му до тресавището в Падълбион Марш по време на някоя мрачна зимна буря. Панкбор знаеше, че в истинския живот, когато пристигнеш на местопрестъплението, заварваше извършителя да гледа трупа. Чудейки се какво по дяволите е извършил и как е успял да загуби контрол с такава смъртоносна скорост. Дори и ако извършителят бе тръгнал на някъде, обикновено не бе отишъл далеч. Обикновено имаше двама или трима очевици, които можеха да кажат точно какво се е случило, кой го извършил и къде е отишъл. Отговорът на последния въпрос обикновено бе в най-близката кръчма. Като правило, убийството в малкия град бе елементарно, жестоко и безсмислено. Като правило. Но правилата са измислени, за да се нарушават. Нали нещастието никога не идва само? Понякога убийствата, извършени в малките градчета, не могат да бъдат разрешени отведнъж. Такъв беше и случаят с това убийство. Пангборн можеше и да почака с заключенията си. 2. Офицерът Норис Риджуик се върна от дежурната полицейска кола, паркирана зад тази на Пангборн. В топлия пролетен въздух се разнасяше пукането на радиостанциите от двете коли. Рей тръгнал ли е? Попита Пангборн. Рейван Алан беше областният следовател и лекар криминалист. Да, отвърна Норис. А жената на Хомър? Някой съобщил ли е вече? Докато говореше, Панк Борн гонеше мухите от извърнатото нагоре лице на Хомър. С изключение на издадения клюновиден нос, не беше останало много от него. Ако не беше протезата му и парчетата от златните му зъби по предницата на ризата му, Панк Борн се съмняваше, че и майка му би го познала. Норис Риджуик – който много приличаше на шерифа Барни Файф от шоуто на Анди Грифит, за тътри крака, загледан в обувките си така, сякаш и изведнъж му се бяха сторили много интересни. Ами, Джон е дежурен във Вю, а пък Анди Клътърбък е в Обърн, в районния съд. Панк Бурно въздъхна и се изправи. Гамаш беше на 67 години. Беше преди да умре. Живееше с жена си в една малка, спретната къща до старото железопътно депо на около 2 мили от тук. Децата им бяха пораснали и бяха напуснали дома. Мисис Гамаш се бе обадила почти разплакана рано сутринта в офиса на шерифа. Събудила се към 7 и открила, че Хомър, който понякога спял в детската стая, защото тя хъркала, изобщо не се е прибирал предишната нощ. Тръгнал в 7 часа вечерта, както обикновено, за да играе боулинг и трябвало да се прибере до полунощ или най-късно до 12.30. Но всички легла били непокътнати. Ай пикапа му не бил нито на двора, нито в гаража. Шила Бригам, дежурната диспетчерка, предаде разговора по радиото на Шерифа Панкбурн. Той се обади на Мисис Гамаш от автомата при бензиностанцията на Сони Джакет Саноко, където зареждаше с бензин. Мисис Гамаш му даде данните за пикапа, които му трябваха. Той беше шевролет от 1971. Бял на цвят с кафя в грунт по ръждясалите места и с регистрационен номер 96529Q, щата Мейн. Шерифът предаде информацията по радиото на своите хора в околността, но те бяха само трима. Тъй като Клът даваше показания в Обърн и каза на мисис Гамаш, че ще й се обади, щом научи нещо. Не се разтревожи особено. Гамаш обичаше да си пие бира, още повече, когато ходеше на боулинг, но не се самозабравяше. Ако си беше пинал повече, за да може да се върне здрав и чита в къщи, сигурно щеше да остане да преспи на дивана у някой от своя отбор. Обаче възникваше един въпрос. Ако Хомър бе решил да остане да преспи у някого, защо не се беше обадил на жена си? Не знаеше ли, че тя ще се тревожи за него? Е, било е късно и може би не е искал да я безпокои. Това беше едната възможност. А другата, по-добрата възможност беше, че е звънял, но тя е спяла дълбоко, вратата на спалнята е била затворена и тя не е чула телефона. А и хъркането и сигурно е било мощно като бръмчащия двигател на кола, която профучава със 70 мили в час. Панкбурн приключи разговора с разтревожената жена, с мисълта, че съпругът и ще се прибере до 11 часа, най-късно, засрамен и махмурлия. Елен щеше да смъмри стария голеджия, когато си дойдеше вкъщи. А Панкбурн щеше да го похвали, задето е проявил разум да не изминава разстоянието от 30 мили между Саут Парис и Касъл Рок под влиянието на алкохола. Около половин час след обаждането на Елен Гамаш, Панк Борно съзна, че не бе преценил съвсем точно обстановката. Ако Гамаш бе останал да преспи у приятел, то сигурно го правеше за първи път, иначе жена му сама би допуснала тази възможност или поне би изчакала, преди да се обади на шерифа. Но Хомър Гамаш бе твърде старичък, за да променя навиците си, Помисли си Алан. Ако е останал да преспи някъде, то трябва да го е правил и друг път, обаче обаждането на жена му показва, че не е. Ако се е прибирал поркан с колата преди, така би постъпил и с нощи. Ама не е направил така. Значи на старото куче му е дошла нова идея. Помисли си Алан. Случва се или може би просто е пил повече от обикновено. По дяволите може и да е пил колкото обикновено, но да се е напил повече от обикновено. Казват, че така се случва с времето. Алан се опита да забрави Хомър гамаш поне за момента. Бюрото му беше затрупано с разни бумаги. А той седеше, търкаляше един молив напред-назад и мислеше за стареца, който бе неизвестно къде с пикапа си, стареца с късо подстриганата коса и с изкуствената ръка. Истинската си ръка бе загубил на едно място, наречено Пюсън, където се бе водила необявена война по времето, когато сегашните ветерани от Виетнамската война са били още в пелени, но тези мисли с нищо не допринасяха да намалее купчината доклади на бюрото му или пък да бъде открит гамаш. Тък му се беше запътил към уютната стая на Шила Биргам, за да й каже да се свърже с Норис Риджик, да не би той да е открил нещо, когато самият Норис се обади. Това, което той докладва, засили тревогата на Алан и го накара да изтръпне. Стомахът му се сви и той усети как се вцепенява. Алан се надсмиваше на тонези, които говориха за телепатията и предчувствията по радиото. Надсмиваше се, но предчувствието бе станало неразделна част и от неговия живот, макар че той самият не съзнаваше, когато се позоваваше на него. Ако някой го попиташе какво си бе помислил в онзи момент за Хомър Гамаш, Алан би отговорил. Когато Норис се обади, тогава вече знаех, че старецът е зле или че е мъртъв. Второто беше по-вероятно. Три, Норис случайно спря пред фермата на Арсеналтови на шосе 35 на около миля южно от гробището Хомланд. Тогава той дори не си помисли за Хомър Гамаш, въпреки че къщата на Хомър се намираше на по-малко от 3 мили от Арсеналтови. Ако се беше прибрал по обичайния си път предишната вечер, Хомър трябваше да е минал по край Арсеналтови. Според Норис, едва ли някой от Арсеналтови беше видял Хомър предишната нощ, защото ако това беше така, той щеше да се е прибрал жив и здрав у дома само десетина минути по-късно. Норис се отбива в фермата на Арсенолт, защото те поддържаха най-добрата сергия за пресни зеленчуци в Трите града. А той беше от тези рядко срещани ергени, които обичаха да готвят. Напоследък страшно му се беше приял зелен фасул. Искаше да разбере кога Арсенолтови ще имат за продан. След известен размисъл, той попита доли Арсенолт дали е виждала пикапа на Хомър предишната нощ. Знаеш ли, странно е, че ме питаш, отвърна мисис Арсенолт, защото го видях късно с нощи. Или не? Сега, като се замисля, беше в ранните часове, защото още вървеше предаването на Джими Карсън, ама беше към края си. Щях да си сипя още една купичка сладолет и да погледам малко от шоуто на Дейвид Летерман преди да си легна. В последно време не спя добре, а и онзи мъж от среща на пътя ми действаше на нервите. Какъв беше този мъж, мисис Арсенолт? Попита Норис, внезапно заинтригуван. Не знам просто някакъв човек. Не ми хареса как изглеждаше. Едва го виждах в тъмното, обаче никак не ми хареса. Как ти се струва това? А. Знам, че не звучи хубаво, обаче лудницата на Джини Пърхил изобщо не е далече и когато видиш сам мъж на пътя почти в един през нощта, може да се изплашиш, пък дори и мъжът да е облечен в костюм. Какъв костюм? Подхвана Норис но беше съвсем безсмислено. Мисис Арсенолт, която си обичаше приказката, продължи безмилостно да залива Норис Риджуик със словесен водопад. Той реши да я остави да приказва, като се опитва да извлече някое и друго ценно сведение. Извади бележник от джоба си. Този костюм, продължи тя, ме изплаши повече от всичко. Не ми изглеждаше нормално мъж да носи костюм по това време на денонощието, ако разбираш какво имам предвид. Сигурно не разбираш, сигурно си мислиш, че съм просто една изкофяла бабешкера, а може би наистина съм изкофяла бабешкера, но минута две преди Хомър да се появи, ми се стори, че мъжът се приближава до къщата и станах да проверя дали вратата е заключена. Видях го, като погледна насам. Предполагам, че погледна, защото прозорецът още светеше, макар че беше късно. Може би ме виждаше, защото пердетата са прозрачни. Не можех да видя лицето му, защото с нощи нямаше луна а и не вярвам някога да прокарат улично осветление чак до тук, камо ли пък кабелна телевизия, като в града, но поне видях как извърна глава. След това тръгна да пресича улицата, поне мисля, че тръгна, или поне такива бяха намеренията му, нали разбираш, и си помислих, че ще дойде и ще почука на вратата, и ще ми каже, че колата му се е повредила, и ще поиска да ползва телефона, и се зачудих какво ще му кажа, ако наистина дойдеше, и дали изобщо да му отварям вратата? Сигурно съм само една изкофяла бабешкера, защото се сетих за онази поредица на Алфред Хичкок, където един луд, много симпатичен на вид, насече един с брадва и постави парчетата в багажника на колата си и накрая го хванаха само защото стопа му не работеше или нещо подобно. А от друга страна, Миси Арсенолт, ако разрешите, бих искал да попитам. Не ми се иска да бъда като филистимлянина, сарацина или гоморянина, или който там беше дето преминал на другата страна на пътя, продължи мисис Арсенолт. Нали знаеш в историята за добрия самарянин? Така че доста се бях поразтреперила, но си казах. До тогава Норис беше съвсем забравил за зеления фасул. Най-накрая успя да накара мисис Арсенолт да млъкне, като и каза, че мъжът, който е видяла с нощи, може да е свързан с едно текущо разследване. Накара я да се върне от начало и да му разкаже всичко, което е видяла, като остави на страна поредицата на Алфред Хичкок, а по възможност и притчата за добрия самарянин. Това, което Норис предаде по радиото на шерифа Алан Панкбурн, бе следното. Тя гледала нощното шоу по телевизията, а мъжът и момчетата спели. Столът ти бил до прозореца, който гледал към шосе номер 35. Шторите били вдигнати. Около 12.30 или 12.40 тя погледнала навън и видяла един мъж на отсрещната страна на пътя. Тоест на страната на гробището Холмланд. Откъде е дошъл мъжът, от гробището или от противоположната страна. Мисис Арсеналд не могла да каже със сигурност. Струвало и се, че е дошъл от към гробището, което значи от към града. Но тя не могла да каже какво я накарало да мисли така. Първият път, когато погледнала през прозореца, видяла само пътя. Но когато, преди да стане за сладоледа, погледнала за втори път, мъжът вече бил там. Просто стоял и гледал към осветения прозорец или, вероятно, към нея. Тя си помислила, че ще пресече пътя или дори, че е тръгнал да пресича. Но Алан по-скоро сметна, че мъжът просто си е стоял там. А на нея само така и се е сторило, защото нервите й са били изопнати. Тогава се появили фарове на билото на хълма. Когато мъжът в костюма видял приближаващите се фарове, той вдигнал палец, неизменният знак на стопаджията. Това беше колата на Хомър с Хомър на кормилото, каза мисис Арсеналд на Норис Риджуик. Отначало си помислих, че той ще продължи, както би направил всеки нормален човек, който види стопаджия посред нощ. Но стоповете светнаха, мъжът се затича и седна на мястото до шофьора. Мисис Арсенолт, която беше 46 годишна, но изглеждаше с 20 години по-стара, поклати побелялата си глава. Хомър трябва да е бил поркан, за да качи стопаджия толкова късно. Или е бил поркан, или трябва съвсем да е изглупял. Но аз познавам Хомър от почти 35 години. И той не е глупак. Тя спря за момент и се замисли. Е, не съвсем. Норис се опита да научи още подробности за костюма на мъжа от мисис Арсенолт, но не успя. Помисли си, че наистина е жалко, че уличните лампи свършваха до гробището Холмланд, но малките градчета като касъл Рок не разполагат с пари за повече. Тя беше сигурна, че мъжът бил в костюм, а не в спортно сако или яке, и че костюмът не бил черен, т.е. може да е бил във всеки друг цвят от спектъра. Мисис Арсенолт смяташе, че костюмът на стопаджията не бил чисто бял, но единственото, за което беше готова да се закълне, беше, че не бил черен. Не ви карам да се заклевате, мисис Арсенолт, каза Норис. Когато човек разговаря с представител на реда по служебен въпрос: все едно, че говори под клетва, отвърна Мисис Арсенолт, прилежно скръствайки ръце на гърдите си. Така че това, което тя видяла, било как стопаджията се качва в колата на Хомър гамаш около един без четвърт през нощта. Е, бихте си помислили вие, за това едва ли си заслужава да се ви кафе берето. Но всичко придобива злокобно значение, като прибавите факта, че Хомър взел стопаджията само на три мили от дома си и изобщо не се прибрал вкъщи. Мисис Арсенолт беше права и за костюма. Не беше съвсем нормално да видиш стопаджия в храсталаците посред нощ защото до един без четвърт скитниците обикновено си намират подслон в някой изоставен хамбар или сълскостопанска барака. А при това и този бил облечен в костюм с вратовръзка. Тъмен на цвят, казала мисис Арсенолт, но не ме карайте да се закълна в цвета, защото не мога да се закълна и няма да се закълна. Всичко звучеше все по-обезпокоително. Какво да правя сега? Попита Норис по радиото, след като приключи с доклада. Стой, където си, отвърна Алън. Разправяйте си истории от филмите на Хичкок, докато дойда аз. Винаги са ми допадали. Но едва успя да измине и половин миля, когато мястото на срещата му с Норис се промени на около миля на запад от фермата на Арсенолтови. Едно момче на име Франк Гавина, прибирайки се в къщи от потока Стримър Брук, където рано сутринта отишло на Риболов, забелязало два крака сред високите бурени от южната страна на шосе 35, изтичало в къщи и казало на майка си. Тя се обадила в полицията. Шила Бригам предаде това съобщение на Алан Панкборн и на Норис Риджуик. Шила спази изискванията да не се споменават никакви имена по радиото, защото много често дребосъците с големите радиостанции Марка Кобра или Беркът се включваха на частотата на полицейските съобщения. Но въпреки това, Алан усети по тона на Шила, че тя се е досетила, че можеха да са тези крака. Единственото хубаво нещо за цялата сутрин бе, че Норис бе успял да изпразни стомаха си, преди да пристигне Алан и бе проявил малко разум да повърне на северната страна на пътя, далеч от тялото и от въроятните следи около него. А сега какво? – попита Норис, прекъсвайки мислите му. Алан въздъхна тежко и престана да гони мухите от останките на Хомър. И без това нямаше смисъл. Сега аз тръгвам, за да отида да кажа на Елен Гамаш, че е овдовяла рано тази сутрин. Ти стой тука при трупа, Опитвай се да прогониш мухите. Господи, шерифе, от какъв зор? И без това са страшно много. А той е. Мъртъв. Знам, виждам. Не знам защо. Струва ми се, че така е редно. Не можем да поставим ръката му на място, но можем поне да гоним мухите, за да не мърсят това, което е останало от лицето му. Окей, рече Норис примирено. Окей, шерифе. Норис, не мислиш ли, че можеш да свикнеш да ме наричаш Алан, ако се опиташ? ако се упражняваш достатъчно. Разбира се, шерифе. Алан израмжа и се обърна за един последен поглед към канавката. Когато се върнеше цялото място, щеше да е оградено с жълти ленти, привързани към стойки с следния надпис. Престъпление. Не преминавай. Щеше да е пристигнал областният следовател, както и Хенри Пейтън от Оксфордската щатска полиция. Фотографът и техниците от отдела за углавни престъпления към Министерството на правосъдието също щяха да са пристигнали, освен ако не работеха по друг случай в района. Но и така да беше, скоро щяха да дойдат. До един часа след обед лабораторията на колела към щатската полиция щеше да пристигне с експертите по съдебна медицина и с един специалист, който щеше да размеси гипс и да направи отливки от следите на гумите, Стига Норис по една случайност или благодарение на известна съобразителност да не ги бе заличил с гумите от собствената си кола. Алан неохотно си помисли, че по-вероятно бе първото. И какво щеше да се окаже в крайна сметка? Ами това, че един пинал старец бе спрял колата си, за да направи услуга на непознат. Алан си представи как му е казал «Скачай вътре, момче! Пътят ми е само на около две мили, но ще те откарам поне малко по-нататък». А непознатият му се беше отплатил – като го пребил до смърт и му откраднал пикапа. Алан смяташе, че мъжът в деловия костюм бе помолил Хомър да спре вероятно под претекст, че му се ходи по малка нужда и когато пикапът спрял, фраснал силно стареца и извлачил го от кабината и... А, а, И тогава именно се случило ужасното. Истински отвратителното. Алан погледна за последен път към канавката, където Нори Риджуик клечеше до кървавия къс месо, който преди е бил човек и търпеливо гонеше мухите от лицето на Хомър, размахвайки бележника си. Алан почувства, че стомахът му се преобръща отново. Той си беше просто един старец, кучи сине, с единия крак в гроба и само с една ръка на всичкото отгоре. Един стар човек, чието единствено развлечение бе боулинга. Защо не го удари само веднъж и не го остави да си живее? Беше топла вечер, а дори и да беше хладно, той сигурно щеше да се оправи след това. Баз държа, че ще открием доста спирт в кръвта му. Така или иначе ще разгласим номера на колата. Така че, защо ти е трябвало да вършиш това? Човече, надявам се, че ще ми се отдаде възможност да те попитам. Но имаше ли някакво значение точната причина? Не и за Хомър Гамаш. Вече не. Вече нищо не бе от значение за Хомър. Защото след като го фраснал веднъж в кабината, стопаджията го измъкнал навън и го довлачил до канавката, вероятно държейки го под мишниците и без да му казват момчетата от отдела по углавни престъпления. Алан много добре разбираше следите, оставени от краката на гамаш. Докато го влачил, стопаджията е открил недъга му и след като откъснал протезата от тялото на стареца, го пребил с нея до смърт на дъното на канавката. Пета глава. 96529 q Чакай малко. Бе, рече на глас Оран Хамилтън, полицейски служител от щата Канектикът, макар че беше сам в дежурната кола бе вечерта на 2 юни, около 35 часа след като бе открито тялото на Хомър Гамаш в един град в щата Мейн, за който Хамилтън не беше и чувал. Той се намираше на паркинга на ресторанта Макдоналдс на магистралата Уестпорт 195 в южната посока. Докато обикаляше пътищата на границата между щатите, Хамилтън си беше изработил навик да се отбива на паркингите на местата за хапване или на бензиностанциите. Ако се промъкнеше с загасени светлини до най-крайната редица коли в паркинга, можеше да направи някой добър удар. И не просто добър, някой направо страхотен удар. Когато усетеше, че му се е открила такава възможност, той много често си разговаряше сам. Тези монолози обикновено започваха с «Чакай малко, бе!» и след това продължаваха с някой израз като «Дай на стария Хамилтън да го види тоя, или как ли ще и се стори това на мамчето?». Полицейският служител много си падаше да пита как ще и се стори това на мамчето, когато усетеше, че е попаднал на сочна следа. Я да я проверим, тая работа. Промърмори той и тръгна назаден покрай едно камаро и една тойота, която приличаше на отлежала конска фъшкия на осветлението от дъговите лампи, напомнящо блясъка на кова на мед. Опа, ето ти стар пикап на Дженерал Motors, който на силната светлина изглеждаше оранжев, значи беше или бял, или светло-сив. Хамилтън включи фенера и го насочи към регистрационния номер. Според скромното мнение на полицейския служител Хамилтън, регистрационните номера ставаха все по-добри. Един по един отделните щати поставяха малки рисунки на номерата. Така човек може да ги идентифицира по-лесно през нощта, когато променещата се светлина преобразява истинските цветове в различни измамни нюанси. А най-ужасната светлина, която можеше да попречи да се идентифицират номерата, се излъчваше от тези проклети мощни, оранжеви лампи. Той не знаеше дали тези лампи спомагаха за осуетяване на изнасилванията и кражбите с оръжие, за което бяха предназначени, но беше сигурен, че бяха затруднявали безброй пъти усърдните ченгета като него в разчитането на номерата на откраднати превозни средства. Малките рисунки доста улесняваха нещата. Статуята на свободата си оставаше статуята на свободата и на слънчева светлина и в яркото осветление на шибаните медено-оранжеви лампи а независимо от осветлението Лейди Свобода означаваше Нью Йорк. По същия начин и това шибано ръковидно, което сега осветяваше с фенера, символизираше щата Мейн. Не беше нужно да напрягаш очите си, за да разчетеш надписа «Курортна зона» или да се опитваш да определиш дали това, което изглежда розово, оранжево или електрик е всъщност бяло. Просто гледаш за шибаното ръковидно. Хамилтън знаеше, че то всъщност бе омар, но едно шибано ръковидно – Независимо как ще го наречеш си, остава шибано ръковидно. Сто пъти повече би предпочел да яде прясна свинска торна право от кочината, отколкото да сложи едно от тези ръковидни в устата си, но при все това много се радваше, че ги има. Особено когато се търсеше ръковидно върху регистрационен номер, както тази вечер. Как ли ще и се стори това на мъмчето? промърмори той и паркира полицейската кола. Взе планшета, който бе прикрепен с магнит към таблото точно над лоста за скорости и отгърна непопълнения формуляр, който всички Ченгета поставят най-отгоре, за да прикрият горещия списък. Не е нужно народът да наднича в списъка на номерата на колите, които особено интересуват полицията, докато Ченгето, комуто принадлежи списъка, се е отбило за хамбургер или за да пусне набързо една вода в близката бензиностанция. Хамилтън плъзна палеца си надолу по листа. Ето го. 96529 Q, Штата Мейн, родината на шибаните ръковидни. При първото си минаване по край пикапа полицейският служител Хамилтън бе установил, че в кабината няма никой. Имаше багажник за пушка, но пушка нямаше. Беше възможно, невероятно, а възможно, някой да се крие в каросерията на пикапа. Възможно беше дори този някой да е взел пушката от багажника. По-вероятно бе шофьорът да си е отишъл отдавна или да си купува сандвич. Но все пак, има стари ченгета, има и смели ченгета, но няма стари, смели ченгета, тихо каза полицейският служител Хамилтън. Изгаси фенера и подкара бавно по край редицата коли. Намали още на два пъти, за да освети номерата на други коли, но всъщност дори и не ги погледна. Беше възможно на връщане от ресторанта или туалетната, мистер 96529 Кюда да забелязал, че Хамилтън оглежда откраднатия пикап, но ако видеше, че полицейският патрул продължава по-нататък, проверявайки и други коли, можеше и да не духне. Сигурното си е сигурно, жалкото си е жалко, на това поне, мили Боже, си ме научил, възкликна полицейският служител Хамилтън. Това беше един от любимите му изрази, почти толкова любим, колкото как ли ще се стори това на мамчето ти. Паркира колата на място, откъдето се виждаше пикапа обади се в базата, която беше на по-малко от 4 мили нагоре по шосето и им каза, че е намерил пикапа, търсен от мен по някакво убийство. Поиска подкрепление и му бе отговорено, че то скоро ще пристигне. Хамилтън не виждаше някой да се приближава към пикапа и реши, че няма да бъде прекалено самонадеяно от негова страна да се приближи предпазливо към колата. Всъщност, когато пристигнаха другите, щяха да го вземат за абсолютен пъзлю, ако го завареха да седи в тъмното през един ред от пикапа. Слезе от полицейската кола и откопча ремъка на пистолета си без да го вади от кобура. Беше вадил пистолета си само два пъти по време на служба, но не беше стрелял нито веднъж. И сега не искаше да прави нито едното, нито другото. Приближи се към пикапа под такъв ъгъл, че да може да наблюдава и него, по-специално карусерията и алеята към ресторанта. Спря, когато видя мъж и жена да се запътват от ресторанта към един форт седан в третия ред на паркинга и продължи едва, когато те се качиха в колата и се отправиха към изхода. Хамилтън държеше дясната си ръка на приклада на пистолета, а лявата отпусната до бедрото си. Според скромното мнение на Хамилтън, служебните колани също ставаха все по-добри. Като момче, а и по-късно, той бе ревностен почитател на Батман, човекът прилеп, известен още като кръстоносецът на металото. Според него, човекът Прилеп бе една от причините да стане полицай, макар че не беше вписал тази дребничка подробност в заявлението си за работа. От всички принадлежности на Батман, най-скъпо му беше не някой от оръжията – батаранг, бумаранг със специално острие. Белпрев. Или Батпул – специална брадва. Белпрев. Нито дори самия Батмобил – кола с турбодвигател. Белпрев. А универсалният колан на кръстоносеца с на металото. Тази чудесна част от одеждите на Батман приличаше на малък магазин за подаръци. На него имаше по нещо за всеки случай въже, очила за нощно гледане, няколко капсули с парализиращ газ. Служебният колан на Хамилтън далеч не беше толкова хубав, но от лявата му страна имаше три гайки, на които висяха три много полезни неща. Един цилиндър, захранван с батерии, който носеше търговското название куче, чиба. Когато натиснеш червеното копче отгоре, куче, Чиба надава такъв ултразвуков вой, че и най-бесните булдози се превръщат в кротки аганца. До него висеше тенекия на кутия с газ под налягане от Мейс, който съответстваше на парализиращия газ на Батман. А на трето място се намираше фенера с четири батерии. Хамилтън измъкна фенера от гайката, включи го и прикри от части с ръка лъча светлина. Направи това, без да отмества дясната си ръка от приклада на пистолета. Стари ченгета и смели ченгета. Но смелите ченгета не устаряват. Той освети карусерията на пикапа. Освен къс бразент нямаше нищо друго. Карусерията, както и кабината, беше празна. През цялото време Хамилтън стоеше на благоразумно разстояние от пикапа с номера с ръковидните. Това му бе станало навик и го правеше без дори да мисли. После се наведе и освети пространството под пикапа, единственото място, където можеше да се е скрил някой, който да му навреди но това беше малко вероятно. Все пак не му се искаше, когато хвърли топа, свещеникът да започне над гробното си слово с думите «Скъпи приятели, днес сме се събрали, за да скърбим за неочакваната смърт на полицейския служител Уорън Хамилтън, кофти работа, нали?» Освети от край до край долната страна на пикапа, но не забеляза нищо друго, освен един ръждясъл заглушител, който в близко бъдеще щеше да се откачи но съдейки по дубките по него, шофьорът едва ли щеше да забележи. Мисля, че сме сами мило, рече полицейският служител Хамилтън. Огледа около камиона за последен път, като обърна особено внимание на алеята към ресторанта. Не забеляза някой да го е забелязал и затова се приближи към страничното стъкло на кабината и освети вътре. Свети Боже, промърмори Хамилтън. Как ли ще се стори на мъмчето тая дивотия? Сега беше благодарен, че оранжевите лампи осветяваха в ярка светлина паркинга и кабината, защото от тях муравият цвят на кръвта изглеждаше черен, така че тя приличаше по-скоро на разлято мастило. Карал е така, Исус е Христе. Целият път от мен е карал така. Как ли ще и се? Насочи фенера си надолу. Седалката и пода приличаха на истинска кочина. Имаше бутилки от бира и безалкохолни, празни хартиени пликове от пържени картофи и свинско, кутии от големи хамбургери парче от нещо, което приличаше на дъвка, запълваше една дупка на металното табло, където някога е било закачено радиото. Имаше купчи на фасове без филтри в пепелника, но най-много от всичко имаше кръв. По седалката имаше големи петна от кръв. По кормилото имаше размазана кръв. На клаксона също имаше засъхнала кръв, която почти скриваше емблемата на шевролет. Имаше кръв и по ръчката на вратата до шофьора, а на огледалото за обратно виждане имаше едно почти кръгло петно. Хамилтън си помисли, че докато го е намествал, мистер 96529 q сигурно е оставил чудесен отпечатък от палеца си с кръвта на жертвата. Върху една от кутиите за хамбургери се мъдреше голямо парче със сирена кръв. Стори му се, че на него бе залепнал и кичур коса. Какво ли е казал на сервитьорката, която му е донесла поръчката до камиона? Промърмори Хамилтън. Че се е порязал, докато се е бръснал, чу стържещ звук зад гърба си. Извърна се рязко, но имаше чувството, че е страшно муден. Беше уверен, че е постъпил прекалено самонадеяно, въпреки обичайната си предпазливост и че никога няма да остарее, защото тук нямаше нищо обичайно, о не, господине. Оня тип е зад гърба му и скоро ще има още кръв, неговата кръв в кабината на стария шевролет. Човек, който може да пропътува разстоянието от мен почти до границата, с щата Нью-Йорк в такава подвижна кланица, бе психопат от типа, който би убил един щатски служител със същото безразличие, с което би си купил и четвърт мляко. Хамилтън извади пистолета си за трети път в живота си, махна предпазителя и почти натисна спусъка. Не един, а два или три пъти в нищото в тъмнината. Беше почти откачил, обаче нямаше никой. Той отпусна ръката си с пистолета бавно. Кръвта топтеше в слепоочията му. Слаб порив на вятъра в нощта. Отново стържещия звук. Той видя на тротуара му кавена кутия, от риба и пържени картофи, без съмнение от ресторанта на Макдоналдс пред него. Колко сте съобразителен, Холмс? Благодаря, но е съвсем елементарно, Уотсън». Капризният вятър я отнесе на един-два метра, където тя отново спря. Хамилтън въздъхна продължително, с облегчение и внимателно спусна предпазителя. За малко да се изложиш, Холмс, каза той с треперещ глас. Щеше да си навлечеш един с 14 с 14 беше акт за изстрел на хаос. Помисли да прибере пистолета в кобура, след като се видя, че няма по какво друго да стреля, освен по една празна кутия от рибен сандвич, но все пак реши да го държи в ръката си, докато пристигнеше подкреплението. Чувстваше се по-добре, когато го държеше в ръката си. По-спокоен. И то не само заради кръвта или заради факта, че мъжът, търсен за убийство от едно ченге в Мейн, бе пропътувал около 400 мили в тая гадория, а защото около камиона се разнасяше воня като тази от прегазен пор на някой третокласен път. Не знаеше дали като пристигнаха другите полицаи, щяха да я усетят или само той я усещаше, но му беше все едно. Това не беше миризмата на кръв, на развалена храна или на нечисто човек. Миришеше на гнило, на нещо дори много по-лошо. Толкова лошо, че той не искаше да прибере пистолета си, макар да бе сигурен, че този и от когото се е излъчвала тази миризма, е изчезнал още преди часове. От колата не се чуваше пукането, характерно за нагретия и стиващ двигател. Но и това беше без значение. То не можеше да промени нещата, които Хамилтън вече бе разбрал. За известно време този пикап е бил бърлога на някакво ужасно животно и той нямаше да поеме и най-малкия риск, животното да се върне и да го завари неподготвен. Мамчето можеше да заложи парите си на това. Той остана там с пистолет в ръка. Кожата на врата му бе настръхнала от ужас. Мина цяла вечност преди да пристигне подкреплението.